Добро утро! Деня започва в четвъртък сутрин с Румен Йовчев, Иво Бързаков, с мен Христина Христова, а след малко и ще имаме вече и абсолютния паритет в студиото, като дойде и Павлета Терзийска. Благодарим ви, че избирате нашата компания за следващите 3 часа. Продължава да се търси виновникът или виновниците за смъртта на 16-годишния Людмил, ударен от око в центъра на София. Откриха се множество нарушения, направиха се много проверки, но едва сега. Питаме защо, питаме и кой. Темата продължава в днешното предаване. Това ще бъде и темата на анкетата ни днес. Вашето мнение. Ще бъде ли наказан виновника или виновниците за смъртта на момчето? Какво още сме ви приготвили? Заедно с редактора на предаването днес, Васил Детелинов, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините. Румене. Добро утро, Хриси, и добро утро на нашите зрители. Аз ще започна с това, че днес отбелязваме годишнина от гибелта на Апостола на свободата Васил Левски. Иначе от другите теми, 7, 8 и 12 клас от днес отново минават дистанционно, докато 5, 10 и 11 се връщат в учебните, в класните стаи. За останалите класове и въобще за ситуацията в страната след малко в новините. Над 1000 са новите случаи на коронавирус в страната при направени над 11 000 теста. Така положителните в страната за изминалото денонощие са 11%. Задържаме високия ръст на новозаразени. От Европа в Чехия болниците са препълнени с новозаразени, обаче повече с британският щам на коронавируса. Подробностите са малко в новините. И вчера здравният министър каза, че е притеснен от това разпространение и ново увеличение на бройките от заразени с коронавирус. На този фон, както ви каза и Румен, да, връщат се и малките ученици. И ще говорим малко по-късно в предаването, обаче, за чисто психологическата страна на нещата, защото за децата това си беше стрес. Онлайн среда, връщане в училище, отново онлайн. Та за всичко, което трябва да знаят и родителите, и учителите, за това как да помогнат децата малко по-късно в предаването. А какво в спорта има? В спорта първо ще си говорим за Ерлинг Холанд, който последва стъпките на Килиан Мбапе. Не вкара хетрик срещу Севилия, но пък и той в Испания се представи изключително силно с екипа на Борусия Дортмунд и скова победата с 3-2 над Севилия. Ще си говорим и за Григор Димитров, който преди буквално няколко часа, един час някъде, публикува в социалните мрежи обращение към своите така последователи, привърженици, заради завършилото вече за него участие на Australian Open, което не завърши с това, което вероятно голяма част от българските зрители са искали, а и самия Григор, участие на финала, изпечелване на финал или поне на полуфинала, заради тази контузия, която получи в областта на гърба. Да, много неприятно, наистина, когато очаквахме, че може да направи нещо повече, но пък се надяваме това да е само част от хубавите неща, които ще виждаме през тази година от него. Ще се опитам да иззема малко функциите на Павлета. Няма ли да коментираме времето? Да кажа, все пак идва затопляне. Точно така. Ние не можем да я заменим напълно, Румене, но ще се опитаме за момента поне да кажем за онези от вас, които тепърва ще излизат в момента. Днес започва да го очакваното затопляне, въпреки че за февруари месец затопляне не е точната дума най-вероятно. Но все пак, пък знаете, онези от вас, които вече са навън, са усетили, че наистина температурите са малко по-поносими. Даже започне разтапянето на снеговете, поне в София се чуваше от всякъде това. Бъдете обаче внимателни, защото пък предполага, че може да падат висулки от всякъде. Имаше такива инциденти в София. Но след малко и подробностите за температурите, които ни очакват днес. Така започваме. Ето новините. След проверката на фаталния инцидент с 16-годишното момче. Незаконен ток към незаконен търговски обект. Къде е отговорността и какво може да бъде наказанието? Учениците от 5, 10 и 11 клас се връщат в училище. Как ще се гарантира безопасността на децата в клас? Показваме на живо от Пловдив. Всяка жилищна сграда с технически паспорт. Как ще бъде направен и колко ще ни струва? Директно от Варна. Ще получи ли българската армия нова подводница? Гост командират на военноморските сили контрадмирал Кирил Михайлов. Готови ли са от партия КОД за предстоящите парламентарни избори? Гост е лидерът на партията доктор Петър Москов. А сега към Христина Христова.
Както обичайно към синоптика. Хриси, очакваме днес твоите гости да видим и с какви новини ще ни изненадаш. Да, ти всъщност маркира важните неща през деня, които ще следим в новините. В нашето предаване ще ги продължим и като коментари и анализи. И както казах, едно от основните неща, именно инцидента, при който загина 16-годишният Людмил. Много проверки започнаха и вече имат някои от тях и резултат. Оказва се, че ЧЕЗ е дала ток на незаконен обект във двора на болница Свети Иван Рилски. Район Триадица не го е премахнал. Това показват резултатите от проверката на столичната община за инцидента с момчето, загинало от токов удар. Кметът на столицата Йорданка Фандъкова заяви, че и петте павилиона, трите на тротуара, а и двата в района на лечебното заведение са незаконни и е трябвало да бъдат отстранени. Неизвестно за сега лице е прокарало кабел от светофарната шахта по пешеходния парапет до незаконен павилион в двора на болница Свети Иван Рилски, без разрешителни и в разрез всякакви изисквания за безопасност, заяви кметът на столицата. Този кабел е поставен напълно незаконно, той е прокаран напълно незаконно, но за обекта има сключен договор с ЧЕЗ на база на една хвърчаща бележка. Тази бележка е издадена през 2011 година с запетайка от главния архитект на район Триадица. ЧЕЗ е извършил присъединяване към електропреносната мрежа без два задължителни документа за въвеждане в експлоатация на съоръженията и на обекта, заяви главния архитект. Такова чудо в Закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Виновен е този, който е позволил да се пусне обект без въвеждане в експлоатация да бъде електрозахранен. Втория виновник е физическия извършител, който е положил кабела незаконно в тръбоканалната мрежа на светофара и съответно е позволил да се получи този нелеп инцидент. През юли 2019 в същата шахта са открити и премахнати незаконни кабели, които са водили към павилионите в района. Последната проверка е в края на 2020. Няма абсолютно никакво, нито едно искане в района за преминаване през шахта, използване на канална мрежа или нещо друго от страна на ЧЕЗ или от страна на частен инвеститор. Кметът на София заяви, че ще се монтират датчици на 4000 шахти, за да се предотврати незаконното проникване в тях. Главният архитект обясни, че от 2018 в район Триадица знаят, че двата павилиона в двора на болницата са незаконни и не са премахнати, въпреки че има процедура по тяхното отстраняване. Опасният усукан кабел е захранвал един от тях, съобщи вчера прокуратурата. За административно наказание ще бъдат предложени тези лица, които не са свършили работа. От болница Свети Иван Рилски отказаха всякакъв коментар, докато не приключи разследването. Без особена изненада, десетки сигнали за стърчащи жици и необезопасени кабели последваха. Още в събота, преди инцидента с 16-годишното момче, зрител на БНТ твърди, че е подал сигнал към ЧЕЗ за образувала се волтова дъга близо до метростанция в Младост. Според него техниците реагирали твърде бавно. Сигналът, който получихме, е за волтова дъга в оживен район. Преди около 2 месеца на това място, в Младост 2, близо до метростанция Александър Балан, е имало павилион за вестници. Сега в събота, жител на района забелязва оголен кабел, от който изхвърчат искри. Тук беше като бенгалски огън и до понеделника си седеше така с кабела. Днеска на обед кабела го нямаше вече, което пак е нещо, но това е седяло 3 месеца под напрежение. От ЧЕЗ обясниха, че след сигнала екипите им посетили мястото 3 пъти през последните няколко дни и нито веднъж не открили кабел на земята. Там има поставена синя лента водопровод, обясняват от ЧЕЗ и прилагат снимка от вчера. От Софийска вода казват, че не са работили там. От ЧЕЗ признават, че след трагичния инцидент с 16-годишното момче сигналите за опасни кабели са зачестили. Те се отзовават, въпреки че в 90% от случаите отговорността не е тяхна. От Асоциацията на вещите лица не са изненадени от случая с разкритието за захранван сток незаконен павилион. Имахме подобна експертиза с едно заведение, което работеше и се оказа, че всички разрешения ги няма в регистрите. Тоест документите, според контролните органи и органите отговорни за издаването, не са издадени от тях. Затова трябва да има регистри. Регистри на стълбовете. Поред бившия градски прокурор на София Николай Кокинов, в случая с убитото от ток момче, някой не си е свършил работата. Не е проблемът в закона. Ако търсим наказателна отговорност, тя ще е от физическо лице,
Тоест последният, който е извършвал някакви нерегламентирани дейности, свързани с окабеляването, би могла да се търси отговорност и от лицето, което му е поръчало тази работа. Кокинов е убеден, че при разследването на случая ще е трудно нещо да се прикрие, защото гражданското общество се е събудило. Скандал в парламента заради искане на БСП. Премиерът и кметът на София да дадат обяснение във връзка с инцидента, при който загина Людмил. Част процедурни хватки и караници в искане министър-председателят и кметът на София да дойдат в парламента. От БСП се мотивираха с това, че вече дни наред никой не е казал кой е отговорен или виновен за смъртта на детето. Видяха политическа вина заради появила се информация, че павилионите са свързани с ГЕРБ. Кой захрани кабела ще стане ясно, но кой разреши да има павилиони в София без ток? Или да има павилиони с незаконен ток? Или да има павилиони, които да бъдат захранвани от мантинелите на пътното платно? Каква е проблема? Нека да изкажем съболезнования на семейството и да не правиме евтин пиар и политически дивиденти от една детска смърт. Моля ви, колеги. Моля ви. От левицата настояха предложението им да бъде подложено на гласуване. Председателят на парламента поиска да го направят писмено и последва спор каква е процедурата по правилника на Народното събрание. БСП обвиниха Караянчева, че крие премиера. Почвате примитивизма в политиката. Първо съболезнование на роднините на това детенце. Никой не искал да го уби, случило се. Да, напоследък, нали знаете, че за срутването Бойко Борисов е виновен, за разваляне на магистралата Бойко Борисов е виновен, в таите с тайфуна Бойко Борисов е виновен. Това е вече извращение, което се прави в тази зала. Депутатите от БСП продължиха да атакуват председателя на парламента да подложи искането им на гласуване. Всички българи прескачат шахтите в България, защото това доведе вашето управление. Подложете го на гласуване, да дойде тук. След като окупираха трибуната и отказваха да я напуснат, Караянчева беше принудена да подложи искането на БСП на гласуване. Ако обичате, напуснете трибуната. Мнозинството отхвърли искането на БСП. Трябваше да ги попитате, колегите от БСП, дали знаят името на детето, което казвах само детето. Аз знам името на детето. Дали някой от вас отиде при семейството на детето, за да попитате те какво искат, а те искат да бъде установен виновник. Левицата настоя за почивка и се върна с политическа декларация с искане за оставката на столичния кмет. Призоваха за поемане на политическа отговорност. Попитан за коментар относно трагедията с момчето, президентът Румен Радев заяви, че липсата на прозрачност, отчетност и отговорност в едно управление води до там, че институциите започват да работят за определени кръгове, а не в интерес на обществото. Президентът коментира и други актуални теми. Вижте. Президентът Румен Радев коментира лаконично случая с убитото дете. Липсата на прозрачност, отчетност и отговорност в едно управление води до там, че институциите започват да работят за определени кръгове, а не в интерес на обществото. Оттам и такива уродливи инциденти. Моите съболезнования към родителите и близките на убитото момче. Според Румен Радев, най-важната тема сега са предстоящите парламентарни избори. Залогът е огромен. Той не е дали да се смени или удължи сегашната власт. Той е дали да продължим с сегашния управленски модел, който води към разпад на държавността, към корупция, бедност, разхищение, ниска ефективност на управлението и към все по-осезаемо изоставане на страната от другите държави в Европейския съюз. Президентът смята, че редица партии сега не се фокусират върху този основен проблем, а се хлъзгат върху примамливи обещания за заплати, пенсии и други социални придобивки. Точно за това в началото на месеца с госпожа Йотова излязохме с нашето послание за нова България. С ясно формулирани принципи и приоритети. С ясно формулирана най-важна непосредствена национална цел. Укрепване на държавността. Затова очакваме и партиите да се произнесат по тези въпроси.
Важните критерии, по които партиите трябва да се произнесат сега, според него, са реформата на изборното законодателство, така че да се гарантират честни и достъпни избори, приемане на пакт за почтеност, професионализъм и компетентност, конституционни промени, които да гарантират върховенство на правото и провеждане на адекватна съдебна реформа, борба с корупцията, свобода на словото, прозрачност в управлението и пресичане на кражбите. Ето, по тези въпроси е необходимо партиите да се позиционират и да се ангажират сега. След изборите ще бъде късно. Затова каквито и икономически, социални и всякакви други политики да се предприемат, ако не стъпят на здрава основа, те не могат да се реализират. А здравата основа е здравата държавност. Президентът коментира и отхвърленото днес от мнозинството вето на промените в наказателно-процесуалния кодекс. Това е временно решение, явно под натиска на някаква конюнктура. Аз съм убеден, че то няма да просъществува в бъдеще, защото е в противоречие с Конституцията и с основни човешки права. В Самоков той се срещна с кмета и културни дейци. Посети храма Успение на Света Богородица, като се ангажира с инициативата за събиране на средства за реставрация на камбанарията. В последния възможен ден ГЕРБ и СДС се регистрираха като коалиция в Централната избирателна комисия за предстоящите парламентарни избори. Това се случва за първи път в историята на партията. Премиерът Бойко Борисов е един от водачите на листи. Останалите имена ще станат ясни до края на следващата седмица. С внасянето на 9999 подписа, коалицията ГЕРБ-СДС се регистрира за изборите. Доказахме, че може да носим отговорност и да се учим от грешките си. Медицинският протокол е готов. Въведените противоепидемични мерки гарантират здравна сигурност на изборния процес и затова нашият апел е за масово участие в изборите, защото само по този начин ще бъде легитимен следващият избран парламент. БСП е невъзможен партньор, смята лидерът на СДС. Целта на тези избори, две думи да кажа и аз, е да обединим десния вот, защото според социолозите се очертават ГЕРБ-СДС единствена дясна формация, категорично проевропейска, категорично пронатовска, която няма да допусне във властта отново прокремълската БСП и нейните сателити. За партньорства трябва да видим какъв ще бъде вота на българските избиратели, каква ще бъде конфигурацията в следващия парламент и чак тогава вече можем да говорим. Премиерът Борисов ще води листа. Останалите имена ще станат известни до края на следващата седмица. Все още не е ясно какво ще бъде съотношението ГЕРБ-СДС в листите, що се отнася до вота зад граница. 66 държави вече са дали позволение за избори в чужбина. Времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както не веднъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. Локдаун, който буквално не позволява излизането от вкъщи. Именно и в тази посока ние действаме, за да може изборите, вота да бъде основателна причина, поради която хората да могат безпрепятствено да стигнат до изборните секции. Изборният процес се организира по най-добрия възможен начин. Бюлетините да бъдат разпратени, администрацията в секциите да бъде осигурена. Подаването на заявления за вота зад граница продължава. РЕСА и Благоевград издирва участниците в тайния купон, който се е провел заведени в курортната местност на Цандански. От клип, разпространен в социалните мрежи, стана ясно, че в празненството са участвали и полицейски служители. Срещу тях тече и вътрешна проверка от областната дирекция на МВР в Благоевград. Тайното парти в заведение в местността Попина Лъка стана публично достояние, след като един от празнуващите решил да излъчи купона по повод раждането на дете на живо в социалните мрежи. Сред гостите на щастливия баща Иван Николов били и четирима полицаи, един от които му е близък роднина. Вие за цялата тази ситуация какво мислите? Чувствате ли някаква вина или напротив? Не мога да коментирам. Лека работа жива. От Държавното горско стопанство в Сандански са поискали писмени обяснения от помощник лесничея, сочен за организатор на купона. Във връзка с Кодекса на труда ще му бъде наложено дисциплинарно наказание за това, че е нарушил заповедта на министъра и във връзка с етичния кодекс, който урона престижа на Югозападно държавно предприятие. Собственикът на заведението, както и участниците в празника, ще бъдат глобени от здравните инспектори. Ако се докаже, че наистина имал хора в това заведение, което противоречи на заповедта на министъра, независимо дали са
служители на полицията или цивилни граждани. Има вариант да се съставят актове на физически лица, ще бъдат съставени. Както и на управителя на заведението. По неофициална информация, заведението е имало поне 10 души. Безпокойство за съдбата на дубайската принцеса Латифа след разпространено от BBC видео с нея. В него тя твърди, че е затворена против волята си и обвинява за това баща си, шейх Мохамед Ал Мактум. Латифа признава, че се страхува за живота си. Аз съм заложник. Тази вила е превърната в затвор. Всички прозорци са залостени. Не мога да отворя моя прозорец. Латифа е едно от 25-те деца на емира на Дубай. 35-годишната принцеса обвинява баща си, че я държи затворена, откакто се е опитала да избяга от Дубай през 2018-та. Това е вторият ѝ опит за бягство. Първият път е на 16. През 2011-та обмисля нов план. Той обаче се реализира чак през 2018-та. Не мога да шофирам, не мога да пътувам, казва тогава младата жена във видео преди да избяга. В акцията е включена инструкторката и по капоейра. Двете стигат с джет до яхта в международни води в Индийския океан. Яхтата обаче е спряна и на нея се качват командоси. Те принуждават двете жени да се предадат. Латифа е върната в Дубай. Случаят придоби международен отзвук след излъчването на тайно заснети с телефон видеоматериали от BBC. Видях някои от видеята. Мисля, че е дълбоко обезпокоително. Вижда се силно разстроена млада жена. Както вероятно знаете, има съдебни дела, семейни съдебни дела във Великобритания. Ние повдигаме въпроси за човешките права в целия свят, включително с нашите партньори в Близкия изток, включително с Обединените арабски емирства. Ще продължим да го правим. Върховният комисариат на ООН по човешките права ще разгледа излъчения материал и ние внимателно ще следим развитието на тази тема. Бащата на принцеса Латифа, шейх Мохамед бин Рашид Ал Мактум, е сред най-богатите държавни глави в света. Той е вице-президент на Обединените арабски емирства. Дубай е изключително успешен град, но според правозащитници, в него липсва толерантност към инакомислещите, а съдебната система може да дискриминира жените. След връщането на Латифа, шейхът казва, че е действал в нейния интерес. Бившият ни консул в Одеса предаде ключовете на къщата на Христо Ботев, където той е живял и творил. Вижте как къщата стана българска. Христо Ботев учителства в украинското село Задунаевка през 1866-67 година. По това време той живее в къщата на Тома Вакаренков. Години по-късно тя е занемарена и консулът ни в Одеса решава да я спаси, като я купи и възстанови. Всеки един на мое място би постъпил така. Не съм направил нищо изключително. Купих къщата през 2015 година. Много трудно я възстановихме. Тя беше почти паднал покрив, пропадаше и така. Имаше тежък ремонт. Помогна ми също родолюбив българин, който се казва Димитър Юргачов. Той е директор там на Одеския кабелен завод, бесарабски българин. Решават да дарят ремонтираната къща на България, за да стане образователен център Христо Ботев. И тук на помощ идва министър Красимир Вълчев, който прегръща идеята. Вече има и решение на Министерския съвет и къщата е собственост на България. Те са направили това достойно, са извършили това достойно родолюбиво дело, което ни позволява да съхраним къщата. Ние ще я приемем, ще я стопанисваме, ще я превърнем не само в музей, но и в образователен център, в който ще посещават децата. Предполагам, знаете, имаме 70 училища неделни в Украина, близо 5000 деца учат само в Одеска област, в 43 училища български език. Те ще посещават къщата, там ще се организират тематични събития. През миналата учебна година България осигури близо 1 милион лева за неделните училища в Одеска област. За тази учебна година парите ще са още повече, близо 1,5 милиона. Само след минутка ще направим обзор на социалните мрежи и всички сигнали, които изпращате и към нашите екипи, които, разбира се, репортерите ни проверяват. Но, както ви казах, едно от основните неща и в днешното ни предаване като анализ в студиото ще бъде злополучният инцидент в центъра на София, при който загина 16-годишния Людмил. Множество проверки бяха предизвикани след смъртта на момчето. Множество нарушения също бяха открити. Та затова и днес ви питаме на нашата фейсбук страница, да ни започва БНТ. Ще бъдат ли наказани виновни?
виновните за инцидента с убитото от ток 16-годишно момче. Гласувайте и ни пишете вашите коментари, разбира се и въпроси. Ще коментираме тук с адвокати и следователи темата. Затова може и към тях също да задавате вашите въпроси. Разбира се, Тодор Марино смята, че няма да бъдат наказани. Кой за какво някога е бил наказван в България, пита той. Веселин Тодоров, не от всички... От всичката... Да, Дания. До сега видяхме какви... Дания най-вероятно добре. До сега видяхме какви управляват столичната община, а също и какъв инвеститор са от ЧЕС. Атанас Атанасов пише, че както имало една песен от преди много време, цитира корупция, обичам тази дума и всичко е наред. Приготвиш ли точната сума, така че виновни няма. Същото смята и... Пенка Кузева, няма да бъдат наказани според нея виновните за смъртта на 16-годишното момче. Разбира се, надявам се, че това няма да се случи, въпреки че всички предупреждават за това, че от тук нататък следва на дълго разследване. Едва тогава ще влезе в съдебна фаза, която също може би ще продължи дълго време. Така или иначе е важно да се изкарат изводите от този случай, защото за съжаление той не е първи и не е единствен. Минутка за реклама, връщаме се след това. Останете с нас. И през цялото време ще следим за това как гласувате на нашата анкета във Facebook страницата Деня започва. Както преди малко ви казах, питаме ви според вас дали ще бъдат наказани виновните за инцидента с 16-годишното момче Людмил, който беше ударен от ток в центъра на София и загина по този изключително нелеп начин. Продължават проверките, разследването по случая. Малко по-късно ще коментираме още. Но това, което прави впечатление, е, че веднага след този инцидент наистина последваха много други такива сигнали, не само от София, но като че ли хората като цяло се започнаха повече да се оглеждат в градската среда и да забелязват стърчащи кабели откъде или не. Ще ви покажем сега и няколко сигнала, които бяха изпратени и към нас. Виктория Попова ни пише, това е от в София, улица на няколко метра, които са снимани през няколко метра в София, на ъгъла на улица Опълченска и улица Сливница. Така стоят поне от месец и половина, пише тя. Ето ги и въпросните кабели. Отново в централната градска част на града. Не знаем дали са опасни, не знам дали тече ток по тях, но така или иначе правят впечатление. Между другото, нещо подобно сега ще ви покажа на още едно място в София. Тръгна да ви казвам за това, че много често дори след ремонтите така си оставят и жиците, стърчащи от всякъде. Не знам дали ЧЕС или което и да е енерго в страната носи някаква отговорност, както те се изразяват след елтаблата, но така или иначе е доста опасно. Ето това също виждаме ситуация от София. Нека да видим и другите снимки, ако можем. Надежда Бошкова ни снима това табло в Ботевград, улица Боско Божилов и улица Александър Стамбулийски. Тук, освен всичко друго, можем да забележим в какво състояние е самото табло. Нещо, което е направило впечатление и на дамата. И още подобни сигнали отново от София. Тук човека дори показва, че очевидно има някакво напрежение. Да, е замерил. Да. Тук не виждаме показания. Аз не мога и да се изкажа много компетентно какво трябва да покажа точно в случая, но така или иначе... Ете, снимките красноречиво показват, че явно тече ток, когато свети червено. Да. Виждаме, че може би и до някаква жилищна сграда. Жици от всякъде, между другото, това прави също впечатление, когато погледнем над главите си за каква арт инсталация много често се случва. От всякъде кабели, от всякъде жици. Когато има малко по-силен вятър, много опасно. Говорихме и за това, че могат да бъдат и обледени, и да паднат и така нататък. Така че наистина е хубаво институциите да направят своите проверки и сега, но и не само след като вече се случи нещо такова с трагичен инцидент. Добре. Нека да преминем и към другите сюжети. Да. Още кабели.
Още кабели, Колега. Люлин 3, да. Шахта кабел, водосточна тръба. Емил Стефанов пише пред магазин, кой е отговорен за този пейзаж. Да, както казах, наистина хората започнаха да забелязват подобни неща. Сега, нека да погледнем вече към другите. Да, нещо много опасно. Вчера, когато ги погледнах тези неща, не знам, предполагам, че Румен и е подготвил. Да, аз направи ми впечатление около връзката на Тракия. Даже за миг се замислих, а това не съм го изпратил аз на редактора. Между другото, преди няколко дни минах от тук и на мен ми направи впечатление, че явно са подготвени за асфалтиране, но така са оставени заради снега, който така падна в Пловдив. Да, докато имаше сняг и бяха покрити с сняг тези места, нали, не беше проблем да се минават. Аз наскоро имах... Пак е проблем, защото се гласи, се минава и ти ще попаднеш тази дупка. Точно, защото наскоро имах подобен сблъсък с такава... Не знам как се казва сега това. Подготовка за... Изрязана дупка ли, не знам. За мен да. Е дупка. Вероятно не е точната дума това. Когато беше много снежно в събота, в неделя, направи ми впечатление, че нещо не е много добре пътната настилка, както и да минах отгоре. Но на, може би, ден или два след това, когато вече се беше разтопил снега, както шофираш, абсолютно неочаквано, изведнъж пред себе си виждаш тези толкова отрязани, доколкото знам, тук Иво, той е най-компетентен. Да, как се ми преминават през подо... Ако не можеш да я избегнеш, нали, той ще каже, че трябва да я избегнем, но ако не успеем да избегнем, нали, трябва да намалиш внимателно, защото предполагам, че е толкова... По диагонал. Да, така. Тук само да отбележим... Ако си със слада, по-скоро на нея ще и навредиш. На дупката. Слада, ние може да минеш през всичко. Не, тя очевидно е така, била съсипана по някакъв начин. Може би именно заради времето виждаме, че е слегнало това отгоре и наистина останало по този начин необезопасено. Държи само да отбележа коментара на Радка Василева. Този път е много удобен, но ужасен. Може би това трябва да бъде ремонтиран. И ще бъде в някакво по-подходящо време. Ами при всички положения, бъдете внимателни. Да, но защо трябва да седат толкова дълго време по този начин? Защо се изрязват сега, когато могат да бъдат запълнени? Да, някакъв начин въобще да се обезопасяват това или да се сигнализира, че има такъв... Оставаме в Пловдив този път вече от мене, нали? Публикацията на Емануил Лора Каблескови. Пазете се, отбягвайте да вървите в близост до блокове. Нещо, което с тебе тази сутрин рано-рано и с това започна, ти, Хриси. Започва голямото снеготопене. Имахме вече случаи тук в София. Дано да нямаме и други случаи в страната. Ето въпросният, нали, така, потребител на социалните мрежи е снимал няколко опасни висулки. Доста, така, на доста места в страната, по-големите градове и не само. Покривите са много опасни, защото снегът се свлича, замръзва и после този сняг, когато е замръзнал, става много опасен, когато падне от високо и те удари някоя част на тялото. Да бъдат внимателни днес всички хора, които се движат по улицата на така големите градове. Ако трябва да се пошегувам, наистина трябва да бъдем много внимателни, като ходим по улицата. Къде стъпваме, какво докосваме, около нас какво има. Аз винаги минавайки покрай някоя сграда, чисто инстинктивно поглеждам нагоре. Защото и на мен ми е падало в краката. Да, но тук виждаме, че някои от висулките са буквално на балконите на хората или пък от външното тяло на климатиците, т.е. те могат да се ги премахнат. Да, и по-добре да го тук направят. Наистина може да се протегне и с нещо по-дълго да ги бутне, за да няма инциденти. Въпрос на отговорност е наистина да се случи това. От обществените сгради видяхме, че тръгнаха вече да ги махат. Както и почистването пред домовете също, държа да отбележа. Сега аз ви показвам красивата страна на леда. Виждаме езерото Балатон в Унгария, най-така голямото сладководно езеро в централната част на Европа, което лятото е, наричат го Унгарското море. С много туристически атракции там, възможност за прекарване на прекрасни летни дни покрай водата, но ето какво се случва зимата. Когато езерото замръзне, превръща се в леденото кралство. Снимките са много впечатляващи и изобилства в момента интернет пространството от всякакви такива причудливи ледени форми там. Много е красиво. Наистина. Изключително красиво. Виждам и замръзнала пейка тук, разбира се, в комбинация и с силен вятър. Страхотна фантазия. А това е замръзнала трева на мен. Тази снимка най-много, ако може да я върнем и направи впечатление.
Много е странно и предупреждението беше не стъпвайте върху тревата. Да, да, да. Така, тук в случая вероятно има и възможност да се подхлъзнем. Вероятно, най-малко. Да, така можем да продължим вече към следващите видеа. Оставаме на тема лед, този път в Амстердам. Е от един от каналите, който е замръзнал. Това, как едно известно време не се е случвало, тази година се е случи обаче и хората се забавляват, карайки кънки на лед и по-скоро играйки хокей, точно така. Аз нидерландците с хокея не ги асоциирам обикновено, те са много добри в надбягването с кънки, но не и в хокея. Нямам спомен да имат голям успех в хокея на лед, но... Много добре се справят. Между другото има и доста зрители, които така с интерес наблюдават какво се случва там. Да. Така че това беше поледената тема. Отиваме сега на снежната тема. И след като вчера видяхме, че сняг валя в Атина, сега ви показвам и снимки от Истанбул. Около 40-50 см сняг падна и в Истанбул, съответно отново доведе до транспортен хаос. Въобще тези обилни валежи няма как да не затруднят трафика. Времето на Балканите днес, макар че вече започва затопляне, не само в нашата страна, но и в останалата част от полуострова, все още в южните райони температурите ще бъдат малко по-ниски от обичайните за този период от месеца. Ще има и превалявания, главно в източните райони, както и в нашата страна, и от дъжд, и от сняг. Но ето какво беше и в Истанбул. Да, зимата си продължава навсякъде очевидно, но не за някой пък особено забавление. Иво вече се смее. Публикация в електронното издание на британския вестник Daily Mail. Един призив към всички да почистят пред домовете си, а тук виждаме един помощник, една котка, която се забавлява с стопалина си. Ето как може да превърнете чистенето на сняг и в приятно. Да, малко като шейня го ползва, точно. Важно, че се забавлява от сърце. Се, да. Само да отбележа, че вчера беше Международния ден на котките. Ей, как не се го честитихме. И да, в този ред на мисли вчера, попадайки на тази публикация на британския Daily Mail, който излиза в Велико. Ето така се случват нещата. На малките котата ли? Излязаха на разходка в снега. Да, но виж ги. Добре. Котешка работа в общи ли? Усмихнани румена с това. И още една публикация, която с намигване, различния люли. Аз обичам там да влизам. Различния люли ли? Точно така, да. Ето един иновативен подход. Все пак снега е на път да се разтопи. За тези, които обичат да се пързалят с шини, ето един така иновативен подход. Да, много добре, защото децата много страдат, когато не могат много-много да се радват на снега. В последно време няма има много сняг. Да, е, няма сега. Да. Има, но да кажем, че миналата зима, например, някои шейни си останаха абсолютно неупотребени, така че трябваше по-рано да видим тази снимка, да се пробват. Добре. Ами, дойдохме и на спорната тема най-накрая. Каква тежка въздишка. Вчера исках да пусна това видео. Реално нямахме необходимото време да се случи. Това е една от фланелките, с които игра Килиан Мбапе на Ноу Камп в този паметен за него сблъсък с Барселона, в който вкара хетрик. Това е подаръка от него за Хабиб, един от най-добрите в UFC, MMA-ец, който показа, че може да побеждава с лекота Конор Макгрегор, една от емблемите на UFC, но ето и подаръка към него. Той е фен на Реал Мадрид, между другото Хабиб, и беше на Камп Ноу, за да гледа изявите на Мбапе. За съжаление, нямаше други фенове, освен тези, които са поканени като VIP лица. Иначе отиваме в Австралия, за да видим как се правят по-точно рисунки. Според мен това не е графит, но едни страхотни рисунки на тенисистите. Сред тези, които бяха така, може да кажем, дори увековечени там на стените. Серина Уилямс, Новак Джокович, Рафаел Надал, Ашли Барти, ако не се лъжа, също е на един от, така, една от стените, които са използвани, за да може да се направят тези рисунки. Ето го и Рафа Надал, ако може да погледнем към следващите
линкове, които сме подготвили. Ето го Рафа Надал, снимал се до своя лик. Поне според мен изключително красиво да, и много направено. Добре, много добре направено, да. Няма как да сбъркаш, че това не е Рафа Надал. Абсолютно. Рафа Надал... А окото на кого беше? Не можах да разбера, което рисуваха. Еми, да върнем назад, да видим. Не съм сигурен да ти кажа. Еми, аз... Има ги завършен вид, може хората да ги видят изцяло, защото сега няма да пускаме абсолютно всички, така, които е направил този човек, но прекрасна инициатива от негова страна. Ако си спомняте, преди години беше направено на Симеоново под моста, беше направен един графит на Кобрат Пулев заедно с Ивет Лалова. Спомняте ли си с българското знаме? Ако отидете сега да го видите, ще видите как цялата половината мазилка е паднала, половината неща ги няма. Да, не се поддържа. Подържа. Иначе беше изключително така хубава инициатива. Да. За съжаление, така е паднала от времето. Иначе това е от Свети Валентин, също не можахме да го гледаме. Този пост реално на Антони Джошуа веднага се завъртя по българските така, сайтове за колажи или по-точно групи за колажи. Нека чуем коя песен изпълнява, след което ще кажем какво се направи. В тези групи, в които са така шиги, закачки, пуснаха Антони Джошуа, какво е български фолклор. Поп-фолк. Фолклор или поп-фолк? Поп-фолк. Както и няколко песни на 100 кила, защото рапира все пак в някои моменти от така, клипчетата, които е пуснал Антони Джошуа. Доста артистичен, поне вярва си човека. Добре му се получават нещата. Което от сърце е. Виждаме, че добре. В бокса му се получава добре. В пеенето не съм сигурен, но пък световният шампион във Формула 1, Луис Хамилтън, ако не се лъжа, има амбициите да прави кариера в музиката. Ще видим докъде ще стигне и той. Предлагам ви да завършим обзора на социалните мрежи и с неща, които ни изпратихте от Родопа планина, град Неделино, Ясен Романов. Тези снимки са от преди няколко седмици и този клип. И сега нагоре ще покажем и една снимка, за да видите пък сега, когато бяха ледените дни, как изглежда природата там и каква огромна е разликата. И както пише самия Ясен, така, малко по-нагоре, колеги. Ето ги, същите тези цветя на същото това място, но вече покрити с сняг. И цветята могат да оцелеят в зимни условия при този лед. Красивото винаги си проправя път и в крайна сметка си остава там. И доброто побеждава. И нека да се обичаме, и надежда да има, и... Да започва спорта. След малко. След малко, защото, колеги, докато ние тук си коментираме, продължавате да ни спрашат наши зрители своите сигнали. Мартин Алурков ни прати ето тези снимки преди малко. С още кабели. Ето, виждате къде са навити и как са навити те. И останалите снимки, може би, да видим. Ден след смъртта на момчето, това беше сътворено в центъра на Банкя на 100 метра от общината. Всяка събота и неделя е пълно с хора на разходка. Гответе се за нов репортаж на инцидента. Дано да не се случи, както ни предупреждава господин Лурков. Но виждате, нека да погледнем и останалите снимки. Понякога наистина не знам дали работниците са толкова подготвени, дали толкова си могат. Но понякога и временното нещо, ако кажем, че това е временно, се остава доста постоянно. Надявам се, че сега, когато се показват на много такива места подобни кабели, наистина нещата ще се оправят. Град Банкя, повтаряме, за да може да се оправят нещата. Така, и с нещо, което ни пише Константин Георгиев и по-скоро да кажа нещо като призив, като първи в ефира, както казва той, сутрин ни гледа. Благодаря ви, господин Георгиев. В Кокаля на тази нощ ни разказаха играта, пише той, в 1:30 спряха водата. Тук масово сме на котли, водата е много необходима. През нощта да спират не се е случвало, пише той. Не отивам на работа, че да обезопася котела. Ами проблем си е. Съчувствам на човека, надявам се, че има сериозен проблем, който обаче ще бъде отстранен и то най-скоро време, защото наистина няма с какво да се отопляват там, очевидно. Да не говорим за другите неудобства, които причинява това.
Благодарим ви за тези сигнали. Така обаче ще приходим вече и към спортните новини. След проверката на фаталния инцидент с 16-годишното момче. Незаконен ток към незаконен търговски обект. Къде е отговорността и какво може да бъде наказанието? Учениците от 5, 10 и 11 клас се връщат в училище. Как ще се гарантира безопасността на децата в клас? Показваме на живо от Пловдив. Всяка жилищна сграда с технически паспорт. Как ще бъде направен и колко ще ни струва? Директно от Варна. Ще получи ли българската армия нова подводница? Гост командират на военноморските сили контрадмирал Кирил Михайлов. Готови ли са от партия КОД за предстоящите парламентарни избори? Гост е лидерът на партията доктор Петър Москов. Над 60 души от жилищна кооперация в Руса не могат да стигнат до домовете си, защото никога не е имало изграден път до тях. Принудили се сами да приложат врезован асфалт върху поляната, която заобикаля блока им. В подписка настояват за нормален достъп до апартаментите си в квартал Дружба. То официално не се знае какво е. Нито е паркинг, нито е улица, просто така е оставено. Официално обаче улица има, наречена е Вихрен, но по нея са разположени само гаражи, а входовете на блока са от другата страна и до тях нормален достъп няма. Тук нямаше абсолютно никакъв път. В началото изобщо никой не знаеше как да влезе пред нашия блок. Обикновено се минава през гаражите. Ние имаме гараж, който е на улицата отзад и отваряме и гражданска защита сме викали по този начин и мобилмет. Потърпевшите хора от блока губят години в писане на жалби и на празни надежди някой да поправи грешката при проектирането на инфраструктурата в района. След като никой не им помага в безисходицата си, съседите от блока осигурили за своя сметка фрезован асфалт. Разслали го сами, за да могат поне частично да заравнят пътя до домовете си. Това обаче не помага много и пътят от улица Белчинска планина до блок 16 в Дружба 1 продължава да е осеян с дупки. Хората, за да се преберат в домовете си, трябва да преминат през всичката тази кал и прахоляк. От обувките това, което вкарваме в апартаментите си съответно. От тази страна, които сме с тераси, няма отваряне, няма проветряване, тъй като има по един пръст пепел. Това е нещо ужасно наистина. Снегорините през зимата не стигат до входовете на блока, линейките също. Мъжете чистят на ръка с лопати. Ставаме рано, за да може да отидем на време на работа, защото площа е доста голяма. Децата също няма къде да играят. Изцяло просто някакъв ужас да играят тук пред лока е почти невъзможно. Да не говорим лятото с тия треви, които се случват, с тия кърлежи, с страх. Да не говорим, че е пълно с мизерии насякъде, с стъкла. Това лято даже едно дете са поряза на стъкло, което е по земята. Хората от блока са внесли поредна подписка в община Русе, с която настояват пространството пред входовете да се асфалтира и облагороди, а в близост да се изгради и площадка, на която децата им да играят безопасно. Мога да поема ангажимент този район да бъде предмет на проектиране в следващата година. Мога да поема ангажимент комунални дейности с собствени сили да направят частичен ремонт на съществуващите пътни връзки, да направят по-лесен достъп от улиците до самите входове. И понеже подобни ремонти са предвидени на много други места в града, облагородяването на района около блок 16 ще се случи едва през 2023 година. Продължавайте да ни изпращате вашите сигнали на start@bnt.bg, както разбира се и на нашата фейсбук страница да ни я започва БНТ. Проверяваме всичко, което ни пишете, уважаеми зрители, репортерите ни действат по вашите сигнали. Именно с един такъв сега ще ви запознаем. Старо електрическо табло на повече от 30 години ще бъде подменено с ново след зрителски сигнал до БНТ. Съоръжението се намира на фасадата на сграда в центъра на Пловдив, а според живеещи в нея, то стои отворено и на практика достъп до него има всеки. Част от притесненията на хората са, че таблото може и да е опасно, защото около него има висящи кабели. Съоръжението се намира в сграда до емблематичната баня Старинна. За състоянието му Маргарита Тонева два пъти е подавала сигнали до електроразпределителното дружество EVN. Получих отговор, че повредили сме си кабелите,
което не е верно. Тук има ток и тук има ток. Била съм откачила токовите и ние сме си ги откачили. И на края на март ще дойда да буйди с самото табло. Този вид харесва ли ви на вас? Това ме смущава. Аз имам претенции към Югенерго. Аз мога ли да пипам ток? Първо е опасно и второ, може ли така да остане това табло при тази красива сграда, която е паметник на културата? Това ме смущава. Състоянието на таблото хората показват и в социалните мрежи. Това табло е недопустимо да седи в този вид. И аз съм много благодарна на обществеността на Пловдив, че взе в такова отношение към близо към над 400 човек са отзовали. Това е абсолютна безобразие, това табло да седи тук в центъра на града. За мен е и опасно. Освен това, не се отваря. Това вратата музея. След сигнала до обществената телевизия и публикации в социалните мрежи, от електроразпределителното дружество в Пловдив незабавно реагираха и провериха какво е състоянието на таблото. От ИВН са категорични, че съоръжението не е опасно. Да, не е в добро естетическо състояние, това е ясно на всички, но наръчно сме отворили външния защитен капак, за да се види, че той има втори защитен капак с съответните визори за електромери. В момента е отворено, точно защото нашите колеги правят в момента дейности за неговото преместване. Категорично искам да заявим, че това табло не е било опасно и не е опасно по никакъв начин. Няма стърчащи оголени кабели с нарушена изолация. Стърчащите кабели около таблото нямат общо с дейността му и не са поставени от енергийното дружество, заявиха още от ТВН. Тези тръби, които виждаме тук отдолу, отгоре, всъщност това не са кабели. Тук има друга инфраструктура, най-вероятно телекомуникационна. Захранващия кабел на това табло е съвсем отделен. По план таблото е трябвало да бъде пребоядисано след две седмици с цветовете на сградата, но за да са спокойни гражданите, до края на тази седмица то ще бъде сменено. От дружеството изпълняват и програма за подмяната на други такива стари и ръждясали съоръжения. И към още един проблем. Масово от дестилериите отказват да участват в предстоящата кампания по изкупуване и преработка на розовия цвят тази пролет, защото нямат финансови средства. Трудностите в бранша се допълват и от непласираните огромни количества розово масло, което залежава в трезорите. Така розопроизводителите са заплашени от фалит. Деси Петкова включваме сега с още информация по тази тема. Здравей, Деси! Добро утро от долината на розите. Ние се намираме в землището на община Гурково. С мен тук са розопроизводители, които наистина са изключително притеснени от това какво ще се случи през тази година. Доколкото разбрахме, дестилериите отказват да изкупуват розовия цвят, а сега ще го попитам тях. Отказват ли дестилериите да изкупуват цвета ви тази година? Добро утро на вас и на вашите зрители. За сега няма никаква яснота при нас, розопроизводителите, дали ще ни бъде изкупен цвета за тази година, кои от дестилериите ще работят. Разбрахме, че ще има консултативен съвет по маслодайната роза, може би до края на месеца. Имаме предложения, които ще бъдат внесени от председател на асоциацията господин Христо Николов. Надяваме се да бъдат приети тези предложения, защото маслодайната роза иска своето поддържане и почва още от февруари месец да се поддържа. Но производителите нямат ясно решение какво да правят. Днес вие трябва да внесете предложенията си до консултативния съвет към министъра на земеделието. След малко ще ви попитам какво предлагате вие. Да попитам и вас колко декара рози гледат. Аз отглеждам около 40 декара роза и в землището на община Горково. Но за да я отглеждаме нормално, са необходими доста повече средства, отколкото някога са ни давали като субсидия. Затова се обръщам към консултативния съвет, ако е възможно там да се разгледат нещата и субсидията за отглеждане на маслодайна роза да се повишат, понеже разходите са много и искаме да я отглеждаме нормално и по-добре. Относно дестилериите, някои от дестилериите вече съобщиха, че ще изкупват самата роза, но не знаем въобще на каква цена ще бъде изкупването на маслодайната роза и се надяваме да е по-добра от миналата година.
Аз сега ще попитам и вас какво ще правите. Вие сте направили своите вложения, но при положение, че ако при розопроизводство от тази година бъде нулева, какви загуби ще търпите? Еми, загубите ще бъдат действително много големи за розопроизводителите, защото действително при тази цена ниска, която миналата година изплатиха от дистилериите, това е направо пълен срив на розопроизводство в България. Това, което сега ни очакваме, да се дигне цената и хората да започнат да... Защото действително много хора ще се откажат да гледат тази култура, която тази култура е единствената и най-скъпата от всички останали. И на този етап ние просто сме предвалит, защото действително разходите почнаха. Има хора още, които не са си получили парите от миналата година. И сега те започват разходите и просто то е невъзможно да работят и да поддържат това растение. Идвало ли вие на ум при тази ситуация, ако нещата не се подобрят, просто да унищожите розите, които гледат? Специално аз, моите не мисля да ги унищожавам. Те са млади насъждения и съм твърдо решен да се грижа за тях, но наистина е много трудно. Ако може по някакъв начин, нека държавата помага на хората, защото тази култура е един отрасъл, който е от векове насам. Една от причините част от дестилериите да заявят, че няма да изкупуват розов цвят, това е, че от миналата година заради пандемията има залежало много розово масло, което не е реализирано на световните пазари. Знаете ли вие, розопроизводителите, колко точно розово масло има в България, което не е пласирано? Ние нямаме такава информация. Самите розопроизводители, преработватели имат информация кой колко масло има, но ни нямаме. Казват ни, че имаме залежало масло, колко и какво е. И си мисля, че държавата трябва да вземе някакви мерки да отрегулира това нещо и да се знае кой преработвател колко масло има в банка ли, в трезор ли. Искате да знаете количеството розово масло в България? Да, за да няма спекулации, че не съм си продал розовото масло и ни увисваме. Добре, и сега съвсем накратко да ви попитам. Казахте, че днес на консултативен съвет ще направите своите предложения за консултативния съвет. Какво включват те? Искаме розопроизводители, които ще обявят нулева година, които няма къде да си придарят розовия цвят, да бъдат по някакъв начин обезщетени. Имаме три предложения. По време на вегетация на маслодайната роза, розопроизводител да докаже, че ще прави нулева година с мулчиране на розите. Или частично мулчиране. Има млади насъждения, които не могат да бъдат мулчиране. По този начин, както миналата година при идентификацията на насъжденията минаха от, мисля, че беше ЕСАС и Института по розата, по същия начин за 20 дена могат да бъдат обходени всички градини, които на розопроизводители, които обявят нулева градина, нулева година и да докажат, че няма да правят кампания. Да бъдат обезщетени по някакъв начин. Това е. Тези предложения днес ще ги дадем. Ще бъдат включени предложенията към консултативния съвет. А какво ще стане на този консултативен съвет, ще решат. Добре, много ви благодаря за този разговор. Розопроизводителите споделиха с нас, че се надяват наистина проблемите им да бъдат решени и най-вече да получат яснота. Дестилериите ще изкупуват ли розовият им цвят тази година? Благодаря ти, Деси, наистина много сериозен проблем. Още повече, че именно това, което се случва в Розовата долина, е една от емблемите на България, когато става дума, че имат подобен проблем розопроизводителите, наистина с право питат и какво и държавата може да направи, за да им помогне в тази ситуация. И още нещо, което задавате към нас като въпроси, сега ще ви отговорим с следващото включване от Варна. До 31 декември 2022 година, това е крайния срок за изготвяне на технически паспорт на сградите. До тогава всички собственици трябва да са готови с документацията. Процедурата по подготовка на документите може да отнеме повече от година. За кои сгради се налага издаването на технически паспорт и ще има ли глоби за хората, които не изпълнят изискванията? Това ще ни каже сега Петър Дойкински. Добро утро!
Добро утро! Сградите трябва да имат технически паспорт до края на 2022 година. Този срок няма да бъде удължаван, защото процедурата вече 4 пъти е отлагана. Тя е по изискване на Европейския съюз. Паспортизацията е задължителна за сградите, които са построени преди 2007 година. Глобите са 300 лева, но това не отменя ангажимента на собствениците такъв технически паспорт да бъде съставен. Защо е толкова важно да се започне още от сега да се предприемат първите стъпки за изготвяне на технически паспорт? Ще разговаряме в следващите минути с професионалния домоуправител Александър Александров. Добро утро! Добро утро на зрителите на БНТ 1. Добро утро и на вас. Значи, важно е да се започне с това, че техническия паспорт отразява реалното състояние, конструктивното състояние на една сграда, отразява промените, които са извършени в нея, отразява функционирането на всички системи и е една гаранция за безопасност. В едно с това се дава и едно предписание за бъдещите необходими действия, които самия вход или самия блок трябва да предприеме, като в рамките на изпълнението на нормативните мерки за безопасност. Колко време отнема цялата процедура по изготвяне на паспортизацията? Знаем, че е доста. Да, значи самата процедура отнема, може да стигне и до година. Процесът е сложен, особено когато сградата се състои от повече от един отделен вход, т.е. няколко входа трябва да се обединят в едно, тъй като е важно да се знае, че паспорт се прави за цялата сграда, а не се прави по-отделно за всеки вход. Всеки вход избира представители, съответно да се изберат фирми, които да изпълнят техническия паспорт. Стига се до обикновено до конфликти, коя фирма е по-добра, коя оферта ще е по-евтина. Трудно се събират пари, знаете, в наше време и съответно с изпълнението, физическото обследване на нещата реално може и повече. Затова е, както казахте, крайния срок е 2022 година. Нормално е да се започне малко по-рано, поне година. За хората е много важно да знаят какви средства ще трябва да заплатят. Как варира цените в момента при изготвянето на технически паспорт и как се образува цената според изискванията на фирмите, които ще бъдат избрани? Значи в момента няма фиксирана цена, която или наложена пазарна цена за изготвянето на техническите паспорти. За да не спекулирам, ще оставим в течение на времето да си оформя една цена, но средно се очаква за апартамент около 60 квадрата да бъде в порядъка на около 200 лева. Съответно, може да бъде по-малко или съответно може да бъде и повече. Съответно, разходите за този технически паспорт се разделят между живущите в един вход, като би могло това разпределение редно да се случи на база големината на самите апартаменти, на база квадратура или на друг принцип, който събранието на входа реши. Като е много важно... Добро утро и на вас, първо да се представите. Добро утро, Красимира Йорданова се казвам. Много е важно да се по въпроса за сумите, които ще трябва да бъдат заплатени за изготвянето на технически паспорт, много е важно да се определи дали това е само техническо или и енергийно обследване на сградата, тъй като ЗУТ в наредба 5 предвижда възможности за енергийно обследване на сградите, като в зависимост от това какъв ще бъде параметъра на възложената работа, ще бъдат евентуално и сумите, които ще бъдат дължими от етажните собственици. Проблем, предполагам, се оказва и това, че в някои етажни собствености не всички хора имат необходимите средства да заплатят за тези технически паспорти. Какво се случва тогава? За това е необходимо да предвидим време, за да може и хора с финансови затруднения бавно, постъпателно да могат да съберат сумите. Ние сме го правили това нещо. 2015-2016 година при изтичането на предишния срок доста паспорти успяхме да подготвим на наши клиенти. Случваше се бавно. Най-тежката част беше събирането на документите. Има доста жилища, които не са обитаеми. За да се изготви техническия паспорт, трябва да има описание на всеки един собственик, на документа му за собственост. Там имахме най-сериозни обективни забавения. Сумите, когато са предвидени и се събират регулярно, нещата се случват. А може ли да бъдат събрани сумите и на разсрочено плащане? При всички положения това е възможно и ние го предлагаме като вариант. Като най-възможен. Сега за някой може да няма проблем да плати 200 лева на месец. За възрастни хора това е така сериозно изпитание. Да, така е. Друг важен въпрос е какво се случва след
законово установения срок 31 декември 2022 година. Какво се случва, ако една сграда няма технически паспорт? Вече казахме, ще има глоби. Да, като задължително ще бъдат изготвени технически паспорти за сметка на община Варна, която ще търси по съдебен ред, съответно заплащане на сумите от етажните собственици. При всички случаи призоваваме всички живущи в етажна собственост да организират сами този процес, тъй като по този начин ще имат възможност да изберат по-добра оферта, ще имат време да я организират. По-нататък те ще бъдат пред един свършен факт и вече ще се борят с административна процедура. Освен изготвянето на паспорта, ще бъде необходимо и да си заплатят и главата, и оттам нататък да... Оттам нататък те първо да подходят към регистрация на паспортите. Смятам, че законодател е предвидил доста ограничения в случай, че не бъде изготвен технически паспорт и освен санкциите. Примерно промяна на предназначението на обект в сграда трябва да се случи единствено и само след като има изготвен технически паспорт. И много други последствия ще има и документа ще бъде изискуем при много останали, примерно, нотариални сделки и така нататък. Добре, благодаря ви. Тук при нас има и представител на етажната собственост. Разкажете ни, вие вече започнахте ли процедурата по изготвяне на технически паспорти и същевременно с какви трудности се сблъскахте? Ами, започва вече тази процедура. Всичко това, което казаха господата преди малко, важи с пълна сила за входа, където живея аз. Има обекти, които са на външни собственици, разбирате, гаражи, които не са на някои от живущите. Тези хора не поддържат връзка с входа, съответно трябва да бъдат намерени. Има собственици, които са в чужбина. Съответно всичко това определя така една трудност във връзка с организацията на целия този процес. Ние започнахме това. Тепърва след събранието, което проведохме, излъчихме представител, който да движи цялата документация, започваме нейното събиране и съответно събирането на пари и съответно избор на оферта, нали, което тепърво предстои. Като споменахте събирането на пари, как се движи процесът при вас? Вече преди малко чухме, че е доста трудно и вие казахте, че някои от собствениците в чужбина. Как успявате да ги откриете? По какъв начин? Ами да, този процес никога не е много лесен. Изключително важно е хората да проявяват отговорност и да осъзнават сериозността на това, което трябва да се случи. Процесът се движи бавно, но за сметка на това пък сме предвидили достатъчно дълго време, в което да можем да се подготвим, за да се случат нещата в законовия срок и съответно, нали, да има добър изход цялото това начинание. А има ли собственици на апартаменти, които пък отказват да дадат тези средства? Ами за сега поне в моя случай няма такива, т.е. всеки един от собствениците разбира сериозността на изготвянето на технически паспорт на сградата. Съответно, нали, слава Богу, в това отношение няма проблем, но със сигурност има места, където винаги ще се намери някой, за който е трудност. Добре, благодаря ви за разговора. За финал на нашия разговор ще кажем, че от Регионалното министерство планират провеждането на информационна кампания, в която ще се дадат отговори на всички въпроси относно процеса по изготвяне на технически паспорт на сградите. И още веднъж повтарям, крайният срок е 31 декември 2022 година. И едва ли този крайен срок ще бъде променен. Благодаря ти, Петър, и отново да напомним на нашите зрители да не чакат последния момент, защото, както разбрахте, понякога отнема доста време този технически паспорт, а ще има и глоби, ако не бъде изготвен. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това с още теми от страната. Здравейте отново, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Политическият акцент в предаването ни днес следва. Знаете, приключи регистрацията на партиите и коалициите за участие в предстоящите парламентарни избори.
Регистрираха се и от консервативна Обединена десница. Тук е лидерът Петър Москов. Добро утро, здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители този сутрин. Вчера при регистрацията си ГЕРБ и СДС, които се регистрираха също в коалиция, казаха, че се явяват заедно на изборите, за да обединят десния вод. Това какво означава, че коалиция като вашата пък разединява десния вод, така ли? КОТ е дясна консервативна партия. И КОТ не се явява в коалиция самостоятелно. Причините за това са... ние сме се основали. Това са първите избори, на които КОТ се явява. Ние сме се основали за да защитаваме ценностите на дясното. Считаме, че основанията на една дясна партия са в това да защитава ценностите на свободната предприемаческа инициатива, на силната държавност, която да отстоява институциите на здравеопазване, на образование и на сигурност да бъдат в наша полза, а не в полза на някакви корпорации. Декомунизация, което означава задължителен процес на лустрация на бившата висша номенклатура на Комунистическата партия на Държавна сигурност и техните наследници и липсата им в 10-годишен период за достъп до публични финанси, до собственост на медии и до съдебната система. Защото това значи рестарт на държавата, не как се казва главния прокурор или министър-председател. Означава социална система, която е основана на личната отговорност, а не сегашната, която направи така, че има професия социално слаб член на младсинство. С моите и с вашите данъци. Означава защита на традицията, на християнството, на българския национален интерес. Как се постига всичко това? Постига се с ясна идеология и с ясното познание, че дясното не е фраза, а е поредица от действия и поемане на отговорност. Да кажа, от гледна точка на конфигурациите във възможния следващ парламент, вие говорите за коалиции, за разединение, за обединение. Ние в КОТ сме чисти пред себе си и пред избирателите. За нас голямата опасност пред българската политика е зараждаща се под егидата на президента обединение между старата просъветска левица и либералния екстремизъм. Дайте си сметка какво се задава от среща като наречена алтернатива. Това е БСП, самата БСП. Това е Гоша Манолова, която е БСП, каквото и да си говорим. Вчера чух с известни проблеми с схващането за това, че Демократична България няма да подкрепят БСП за формиране на мнозинство, но ако БСП ги подкрепи, ще формират мнозинство, това означава да гласуваме за парадокс. Такава логическа фриволност. На фона на това, ние сме абсолютно убедени, че десницата трябва да има инструментите, трябва да има силата и трябва да има идеите да се противопостави на това нещо. Но коя десница? Аз за това ви попитам. Сега ще обясня. Москов, защото фрагментирането в дясно не от вчера. Ние в КОТ извървяхме един път в последния месец, в който ние ясно сме заявили за нас, за разлика от повечето политически партии, които казват ние няма с този, няма с другия. Дайте си сметката, че това е картина на бъдещ невъзможен парламент. На разпад на надеждата на хората, че през тази криза ще има стабилно управление, което да може да ни преведе всички заедно с ясните параметри. А вие с кого да е, с кого не? Ние сме провели нашите предварителни разговори на тема има ли възможност десницата заедно да се противопостави на, пак казвам, този революционен розов хаос, който ни задава. И единственото, което сме търсили в разговорите с ВМРО и с ГЕРБ, е било ясна политическа адженда, ясен политически график на това, за какво застава една такава десница. Само да уточним, това са разговори след изборите. За евентуално... Ние проведахме нашите разговори преди изборите за формиране на такъв силен, десен, консервативен заявяване. За нас единствено важно е било да има такава ясна политическа програма. Десницата трябва по нов начин да каже, че има идеите, има силата, има убедеността и достоинството да се противопостави на това левичарство. Очевидно това причината КОТ да се яви самостоятелно на изборите, че никой не пожела да се подпише под тези. За силна държавност, за връщане на ефективността на публичните институции, за декомунизация в целия му процес, за категорична промяна на социалната система и за отстояване на ясната роля на България в Европейския съюз. С тези послания и с тези цели КОТ ще отиде в следващия парламент, за да може там да има консервативна десница. С кого бихме могли? Разбира се, отново с ВМРО и с ГЕРБ. Но само при условията
на ясна програма, която включва целите на консервативна партия. И виждате ли се наистина в следващ парламент? Възможно ли е това да се случи, имайки предвид все пак вече и нагласите на обществото, социологията ги измерва? Аз не мога да правя социологически проучвания. Казвам само, че код е възможността на всеки българин, който счита, че дясното не е просто приказки, а поемане на отговорност, че дясното стои за тези ценности, за освобождаване на пазара, за декомунизация, премахване на социализма от социалната система. В лицето на код всеки един такъв български гражданин ще има възможността да даде гласа си без компромис, без напрежение, без отвращение, както беше модерно да се гласува преди известно време. Мисля, че избирателите на код са тези, за които дясното не е куха фраза, за които ляво и дясно са същностни понятия, за които разделителната линия между дясното и БСП е нещо, което не може да се прекрачва. Хора, които са взели живота си в ръцете си и хора, които искат да останат в България и да градят себе си и живота на семейството си в България. А какво казвате на онези, които сега, слушайки ви, веднага ще реагират? Вие, когато бяхте в управлението, какво направихте, какво променихте от всичко това, което сега изреждате, отново да ви се гласува доверие? Ако има нещо, защото за мен някои хора може да харесват това, което съм правил, други не, но никой не може да каже, че когато аз съм казвал нещо, не съм го правил. Тоест важно е не просто какво се говори, а какво се прави. Защото когато съм казал, че ще върна публичния интерес в сферата на здравеопазването, ще върна обществения смисъл в тази сфера, аз съм го направил. В момента, от момента, от който аз съм бил министър до сега, фармацевтичната индустрия плаща в касата вече над 1,5 млрд. лева, които до тогава отиваха като печалби на тази индустрия. Ред неща в промяната на тази система към това тя да е обърната към хората бяха направени. Но, извинете, когато в противоречие с целия либерален вой за права без задължения и за капризи, овластени в законови права, казах, когато биеха шофьорите, лекарите и сестрите в линейките на дневна база в гетата, когато казах, че няма да пусна линейка в гетата, докато сигурността на екипите на здравна помощ не са осигурени, аз го направих. Да, съдиха ли ме циганските НПО-та? Съдиха ми. ДПС направили ме Мишена Номерел? Направи ме. Само, че хората видяха, чуйте ме, хората видяха, че може да има държава, която да застане зад хората, които от името на държавата дава здравна помощ. И хората видяха, че може да има държава, за която либералния вой за права не е най-важното, е важното смисъла. Тоест, когато казвам нещо, аз го правя. Но и хората видяха в тази криза, че няма достатъчно болници, няма достатъчно лекари, няма достатъчно медицински сестри. Проблеми в системата, които са отлагани и нерешавани с години от различни министри на здравеопазването. Тоест, вие не чувствате ли някаква отговорност за това, че системата в тази криза не беше достатъчно добре подготвена? Чувствам абсолютно цялата отговорност за това, че не съм имал пълния 4-годишен мандат, за да приведа цялата тази система в параметрите, за които вие говорите. Защо то? Питате дали ще бъдем в парламента, дали ще бъдем в управлението. Не зная, това ще решат хората. Но код или консервативна десница в управлението означава коренно различен подход към управлението на здравната криза. Не повече от 50% от възможностите на здравната система бяха включени в борбата срещу COVID, защото държавата е достатъчно слаба, за да не може да се противопостави на търговските интереси вътре. Всъщност, обществото е заложник на невъзможността на държавата да върне здравната система към същността й, към това да лекува, а не към това да бъде печеливш от търговско дружество. Ето това сега в кризата ли се решава този казус? Какъв е проблема? Знаете ли, че имаше между 3 и 5 болници в цялата държава, които изпълниха заповедта на министъра на здравеопазването да отворят 50% от леговия си фонд за COVID болни. Как се посреща кризата по този начин? Точно в момента, когато вашите камери показваха нещастието на хората на стълбите на болниците, имаше огромно количество... Не, имаше огромно количество болници, които въобще не участваха в този процес. И нямаше сила човешка, т.е. нямаше силна държава, която да ги накара да влезе в този процес. Аз знам, защото работи в болница, която понесе цялата тежест на това. Но, знаете ли, когато говорим за правила и за това, че силната държава всъщност изисква отговорност, а не приказки. Много хора си изредат във вашето студио и ще говорят така като мен, че трябва да има държавност, че трябва да има правила. Да, в общини едно и също чуваме. Искате ли да вземем пример, ако щете от последния репортаж, който изгледахме заедно, докато чаках? Ако искате от тая голяма трагедия, която се случи с това детенце на пътя в София, ударено от ток, какво би било различното, ако дясното, консервативното
е в управлението на държавата, ако кот е в управлението на държавата. Дайте си сметка за този случай с тока. Вие виждате хаос. Имате голяма община, малка община, той, който доставя тока, той, който слага тока. Между всичкото това има размита отговорност. Всички казвате ми, то не е моя работа. Това е едната страна, от която страда липсата на отговорност. А сега си представете, че целият този хаос от различни институции, които нещо разрешават, нещо санкционират, нещо правят, това е ежедневието на древния предприемач. Обърнете това през хората, които имат там будка за кебабчета. Те са минали през целият този хаос, който сега виждате като липса на отговорност, за да може да отворят тази будка за кебабчета и да могат да хранят себе си и семейството си. Смисъла на едно дясно управление е да направи ясна... А какво правим до сега, като казвате смисъл на едно дясно управление? Управление без ясна идеология, управление, което просто казва трябва да смени, за да не дойдат комунистите. Смисъла на КОТ е като създаване, като участие в тези избори, като желание да управлява държавата, е в това да покаже, че десницата има начин, има идея да се противопостави на комунизма, не просто количествено. Не смятате ли, че хората политики искат и нови лица, не само нови партии, нови имена на партии? Със сигурност. Със сигурност и листите и в ръководството на КОТ има достатъчно количество хора, които не са били изкушавани до този момент да бъдат част от активната политика и да бъдат под прожекторите. Но нека да кажа още нещо. Имаме понеже минута, питате... само да ви кажа, и ми е важно, понеже вчера попаднах на едни въпроси, които задавате и към министър Вълчев, що се отнася до образованието. Това е тема, която засягаме много често и в нашето предаване. Кое ви провокира точно сега да зададете тези въпроси? Колко струва един ученик, неговата издръжка? Какво коства на държавата изкарването от системата на немалко деца, излизането им? Това е част от ясните консервативни политики, за които стои КОТ. Образованието е ценност. Образованието е право, което всеки един български гражданин има и ние с нашите данъци сме го осигурили на всеки един български гражданин. Резултатът от това е, че немалка част от учениците напускат училище функционално или напълно неграмотни. Това струва пари. Моето и вашето дете не получава качествена среда, качествено образование, защото голяма част от тези пари отиват в програми и издръжка на несъществуващо образование, на несъществуващи ученици. Голяма част от тях отиват реално в такива. Техните родители получават пари за това, че са благоволи децата им да ходят на училище. Резултатът от това е хора, които не могат да се подпишат, но могат да избират министър-председател. За мен, условието да можеш да напишеш трите си имена на бял лист е задължително, за да можеш да кажеш кой да бъде следващия министър-председател на държавата. И когато тръгнем от там, по какъв начин се харчат парите, как НПО-та развяват резултати от това колко деца къде били върнати или не, резултата е, че под 0,1% от цялото това усилие за връщане е реализирало някакво връщане на такива деца. Колко струва това на нас и защо това добре изхарчени пари ли са или е разказ за това как в либералното общество всички ще помагаме един на друг. Консерватора казва лична отговорност, право, но вървящо със задължение. Добре, нека това да видим и като политики след това, защото преди изборите... Ако КОТ е част от следващия парламент и управление, ще ги видим. Преди изборите чуваме доста такива обещания и за едно по-светло и по-добро бъдеще. Надяваме се, че това ще се случи. Не светло и добро, подредено с ясни правила и с ясни ценности. Благодаря ви за този разговор. Защото срещу левицата трябва да излезе ясна идеология, а не просто идват комунистите, защото комунистите не са си тръгвали. Нека да кажем все пак, че всеки има своите избиратели. Вие естествено. Говорите за десните, но други ще изберат и препознаят лявото политическо пространство, което е напълно нормално и това не бива това да бъде не като някаква заплаха. Нали така? Добре, благодаря ви много. Хубав ден, продължаваме с следващия разговор след малко. След проверката на фаталния инцидент с 16-годишното момче. Незаконен ток към незаконен търговски обект. Къде е отговорността и какво може да бъде наказанието? Учениците от 5, 10 и 11 клас се връщат в училище. Как ще се гарантира безопасността на децата в клас? Показваме на живо от Пловдив. Ще получи ли българската армия нова подводница? Гост командират на военноморските сили контрадмирал Кирил Михайлов. Продължаваме с случая, който потресе цяла България и за който стана дума и преди малко. Инцидентът, при който загина 16-годишния Людмил. Незаконен кабел е убил момчето. Вижте какво казаха вчера столичният кмет Йорданка Фандъкова и главният архитект на София Здравко Здравков по тази тема.
договора е сключен на база на една кърчаща бележка. Тази бележка е издадена през 2011 година с запетайка от главния архитект на район Триадица. На базата на тази бележка се сключва договор за присъединяване. В самия договор, тъй като твърденията на ЧЕЗ бяха, че те не носят отговорност след електромера, в самия договор се казва, че за да се подаде електричество, за да се подаде напрежение, следва да има няколко документа. Единият от тях е документ за въвеждане в експлоатация на самите съоръжения. Вторият, обърнете внимание, е документ за въвеждане в експлоатация на обекта. Повтарям, че нито за един обект от всички тези обекти няма документи, удостоверения за въвеждане в експлоатация. Въпреки това, напрежението се подава и беше подавано до ден днешен. От септември месец миналата година до район Триадица са изпратени 6 писма от главния архитект на София за извършване на проверки и предоставяне на данни за незаконни преместваеми обекти в района. На тези писма до днес не е изпратен нито един отговор. Аз лично ще очаквам отговори не само от нас, но и от другите институции. Как така ЧЕЗ подава напрежение на незаконен обект, без да има книжа, без да има одобрени проекти. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Значи няма такова чудо в Закона за устройство на територията. Документите, които издават администрациите, са разрешение за строеж, удостоверение за въвеждане в експлоатация, разрешение за поставяне. Служебна бележка, подписана с подпис на главен архитект с запетайка, е пълен абсурд. Това нещо послужва към експлоатационното дружество ЧЕЗ да свържи този обект като един законно изграден обект, при условие, че в техните договори изрично е написано, че свързването, пускането на електрическа енергия става едва тогава, когато обектът е въведен законно в експлоатация. Наредбата, която има Общинския съвет за въвеждане на обектите в експлоатация, ясно е казала. Трябва да се съберат N на броя документи, за да може обектът ви да бъде въведен в експлоатация като законно изграден и едва тогава да се пусне електрическата мощност. Какво се случва обаче? Човека подава с въпросата служебна бележка заявление в ЧЕЗ. Те му казват, че се присъедините от страната на хиподрума в блок 120 към съответния електромер. Човека си занася договора и си опъва един кабел по най-възможния начин, така през тръбоканалната мрежа, собственост на улично осветление, в която минават слаботокови кабели. Продължаваме темата с разговор в студиото с адвокат Людмил Рангелов. Здравейте! Здравейте! Много въпроси има. Едните институции отговарят, а другите писменно. Все още обаче ставаме свидетели на, да кажем, прехвърляне на отговорност. Ясно ли е кой е виновен? Ще стане ли ясно? Аз вярвам, че да. Ще стане ясно. Също така обаче трябва да е ясно, че това зависи основно от качествената работа на разследващите органи в този момент. Разследващи, следователи и прокуратура. Ще поговорим и за това, но да разглеждаме сега, как да кажа, различните вини, ако искате. Да? Аз говоря за наказателната отговорност. Другите отговорности не са в моята компетентност. Да, разбира се, тук има и морална такава, но не за наказателната. Има морална, политическа, административна, гражданска, ако щете. Това са различни видове отговорности, които могат да бъдат понесени от различни лица. Хайде да поговорим за това. Например, ЧЕЗ каква отговорност носят? ЧЕЗ би могла да речем, ако има такава съпричастност към този тежък резултат, би могла да понесе имуществена отговорност. Имуществена. Гражданска отговорност, да. Що се отнася до общината? Защото ние не знам дали си даваме ясна сметка. Това са сега констатирани нарушения в центъра на столицата с едни обекти, които всеки ден десетки и стотици хора минават. Така е, оттам, да. Общината носи ли някаква отговорност? Общината също би могла да носи отговорност. Разбира се, ако има отношение към различните разрешения по въвеждането в експлоатация на обекта, по отношение на някакво отношение към проектирането, изграждането и след това експлоатацията на това електрическо съоръжение, включително и кабела, да, също.
А болницата? Не наказателна отговорност. Но пак не е наказателна. А болницата, където са се плащали и найми на всичкото отгоре? Най-малка вероятност има болницата да понесе някаква отговорност. Защото, макар и обектите да се намират на нейна територия, тя няма задължение да контролира технически как се експлоатира обекта. Добре, адвокат Рангелов, и какво излиза? Само работниците, които са прокарали кабела, могат наказателна отговорност да носят, така ли? Не. Не само работниците. Могат и други лица по веригата, които, пак казвам, които имат отношение към проектиране, изграждане и експлоатация. Не само този работник, който е свързал кабела и, да речем, не е осигурил изолацията му, но и други лица, които, чиято небрежност, немърливост има връзка с този резултат. Небрежност и немърливост в общи линии перефразирам, разбира се, но сега такова е обвинението за неизпълнение на... Да, вероятно и такова ще остане. Правно регламентирана дейност, представляваща източник на повишена опасност. Защото исках да ви попитам дали може да се търси наказателна отговорност по онзи член от наказателния кодекс за длъжностно лице, което наруши или не изпълни служебните си задължения. Тук виждаме редица такива хора, очевидно, които не са осъществили контрол. Които не са осъществили контрол. Разбира се, само че то пак ще се привърже към същото това обвинение, защото това е реда, по който се търси отговорност за непредпазлива вина, каквато е в деяние, което е извършено при форма на непредпазлива вина. Тоест, може да се търси и, как да кажа, и отговорност за някакъв вид съпричинителство. Така ли да разбирам? Разбира се. При този вид престъпления, по принцип, които са злополуки, различни злополуки, при които формата на вината е непредпазливост, само независимо може да бъде съпричинителство, то не може да бъде в съучастие. То е само при умишлените престъпления. Така че може да се търси на цяла верига от физически лица, чието действия са причинили по някакъв начин този резултат. На базата на вашия опит, какво смятате? Ще има ли ефективни присъди или тук ще се разминат само с глоби някои хора? Вече не могат да се разминат с глоби. Ако върнем времето назад към толкова широко коментирания фонтан на площад Славейков, тогава наказанието беше до 5 години лишаване от свобода. Сега самия текст на закона от 1 до 6 години не позволява вече глоби. Може да бъде условно. Условно да бъде присъдата. Да речем лишаване от свобода за срок от 3 години, до 3 години и отложено изпълнение на наказанието. Това е възможно. Част от търсенето на справедливост е това и бързо да бъде правораздаването обаче. Вижте, това, точно този род престъпления са трудни за разследване. Защото така конкретните действия на различните лица не са експонирани както при умишлените престъпления. Трябва много внимателно да се работи. Дали ще има добър резултат, в крайна сметка зависи от тази предварителна работа, която ще бъде извършена. Сега, едно от най-важните действия, които вече бяха направени, това са огледа на местопроизшествието. След това беше направен още един оглед. Може би трябва да се направи няколко пъти оглед, защото в процеса на събиране на доказателства се установяват потребността от изясняване на други факти. И така се прави при такива престъпления. Да се бърза не е продуктивно. И все пак колко може да трябва едно такова разследване, а след това и съдебната фаза? Сега едно такова разследване с съответните експертизи няколко месеца, 3, 4, 5 месеца, може би, ще отнеме. И това не е бавно правосъдие, в никакъв случай. И вече след това осъден. В край на кращата, обществото има наистина интерес да получи един правилен съдебен акт. Правосъдието не се подчинява на изискванията на общественото мнение, а на закона.
Да, общественото мнение обаче в момента е ясно. Между другото, също попитахме това нашите зрители на Фейсбук страницата ни, дали вярват, че ще бъдат наказани виновните. И едва ли ще ви очуди, ако ви кажа, че повечето ни зрители смятат, че няма да бъдат наказани. А те, вероятно, разсъждават по този начин, изхождайки от други подобни случаи. Да, вината е трудна за установяване. В крайна сметка може да се окаже, че всички други действия по това съоръжение са били изпълнени в съответствие с нормите, които ги уреждат. И единствено по време на експлоатацията е направено някакво нарушение. Всичко е с хвърчаща бележка, доколкото разбрахме. Сега, това е силно преувеличено да се нарече една служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице. Не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. Тоест, тук може би все пак трябва да се види дали имат право на това или не. Разбира се. Кое е това лице, което е подписало главния архитект с запетая? И това също ще се изясни. То е много лесно да се изясни и дали това лице е имало право да издава такова разрешение, дали това разрешение не е издадено в резултат на някакви корупционни отношения и така нататък. Да, стоят подписи и в крайна сметка могат да бъдат намерени хората, които са ги направили. Благодаря много за този коментар и анализ в нашото студио. Разбира се, че ще продължим да следим случая. Сега новините в 8. Преди малко коментирахме трагичен инцидент с загиналия 16-годишен Людмил, ударен от ток в центъра на София. Но знаете и към нещо друго, което следим също и в новините по света у нас. Часове след тази трагедия до БНТ беше подаден сигнал, че на тир паркинг в началото на прохода на републиката има подобен незаконен и необезопасен кабел, който може да стане причина за подобна трагедия. Нашите репортери реагираха незабавно на сигнала и съдействаха институциите да се задействат най-накрая това да не се случи. Та вижте хронологията сега на събитията в следващия репортаж. Сигналът, че във водосток на оживения тир паркинг преминава незаконно електрически кабел, подаде един от собствениците на имота. По думите му, той го забелязал случайно още преди 3 години и веднага подал сигнал до институциите, че има опасност някой да пострада. От тогава до днес кабела се оголвал няколко пъти и човека подавал още жалби, но всички без резултат. Росен Папазов разказва, че около опасния водосток завиват и спират камиони, слизат хора и всеки път това създава опасност за здравето и живота им. Два пъти се къса този кабел като минат камионите, ви го виждате, и кабела гърми. Ако мине един камион да го натисне или една лека кола, и веднага ще гърмне кабела. И ще офъзи някъде, но който е наблизо, ще го удари ток. Лично аз не знам кога са го прекарали. Росен Папазов твърди още, че въпросният кабел вероятно е прекаран незаконно от собственика на съседното заведение. Обектът обаче в момента се стопанисва от наемател, който твърди, че нищо не знае за въпросния опасен кабел. Собственика знае, той петък ще дори, той знае кабелите, тока откъде е прекаран, откъде не е прекаран. Веднага на сигнала реагираха кмета на близкия град Килифарево и директора на областно пътно управление в Велико Търново. Този въпрос, който е изключително тревожен. Също в срока на законовия срок, който имаме да свършим работа по жалбата, ще бъде взето отношение. Недократно са изправени уведомителни писма, предписания към собственика, който захранващия кабел влиза в неговия имот, за това, че това кабелно трасе е незаконно. Ние сме притеснени съответно и на база тези опасения ние сме издали тези предписания, уведомителни писма, за да това кабелно трасе да бъде премахнато, защото това е незаконно. Обърнахме се и към електроразпределителното дружество Енергопро с въпрос кога ще обезопасят кабела, който застрашава живота на хората. След часове оттам получихме писмен отговор, че знаят за проблема, но не могат да го решат, тъй като по закон дружеството няма право да поддържа, обслужва и контролира електрически съоръжения, които са чужда собственост, както е в случая. За да се убедим, че кабела наистина е опасен, поканихме експерт, който на място с уред установи следното.
239 волта на първа фаза. В момента електромера е под захранване. Кажете, това застрашава ли наистина, ако кабела се оголи, живота и здравето на хората? Появява се крачково напрежение, може да уби всеки човек при такъв скъсан кабел. Ето защо на следващия ден собственика реши да огради опасния водосток с сигнални заграждения. Човека дори възнамеряваше да сложи предупредителна табела, но по обяд Енергопро изпрати екип, който спря тока по компрометирания кабел. В поредно становище до БНТ от енергодружеството обясниха, че са спрели тока след подаден нов сигнал до тях и захранване няма да има, докато не се обезопаси и узакони кабелното трасе. Съседното заведение вчера по обед остана без ток. А в момента имате ли ток в заведение? Няма. Спряха го ток. В момента няма ток. Така след поредица репортажи по БНТ, можем да кажем, че проблема е решен и тук не преминава електрически ток, който застрашава живота и здравето на хората. Друг е въпрос обаче, защо нещо трябва да бъде показано първо по телевизията или коментирано в социалните мрежи, за да може институциите да се задействат. Отново призоваваме, разбира се, да ни изпращате такива сигнали, но и да пишете до отговорните за това лица, за да могат да си свършат работата, преди да се случи трагичен инцидент. За социална политика ще говорим в следващите минути, в предизборна ситуация, какви са предложенията и решенията, а и какво ще се случи след изборите на 4 април и то в условията на пандемия. За това ще говорим сега с Пламен Димитров, президент на КНСБ. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Аз не случайно казах в предизборна ситуация и след това, защото в момента много партии, включително и днес в нашото студио, обещават различни неща в социалната сфера, в икономиката и така нататък. Само, че когато минат изборите, се очакват някакви действия. Как ще се гарантира, че това, което обещават, ще се случи? Този въпрос е за 1 милион долара, как беше всъщност въпрос. Наистина, обещанията преди изборите са доста щедри. Ние всъщност в меморандум, който приехме вчера на нашия виш орган, опитваме да покажем пътя и ориентирите, по които всъщност управлението на държавата следващите 4 години трябва да следва в икономически и в социален план. На първо място най-важният ориентир – конвергенцията на брутния продукт, т.е. на това, което произвеждаме с европейския такъв. Така, в края на мандата, в 25-та година, ние сметаме, че трябва и можем да стигнем 67% сегашните от миналата година, по-скоро 19-та година, около 53-4. Сега може би сме на около 55 вече от средно европейския, което значи с подобно движение да се движат и доходите, като проценти това, ако се измери и се преведе на разбираем език, тъй като това са през паритет на покупателна способност, чистим от инфлация, така нататък, доста сложни сметки, но това значи 2/3 от средно европейските всъщност показатели да постигнем 25-та година. Движението на доходите според нас в този контекст, в този сценарий, което значи поне 5% ръст на брутния продукт ежегодно. И това е постижимо дори от тази година още, ако се започне с целия пакет мерки и ресурси, които имаме. Значи между 12 до 13% ръст на средната работна заплата ежегодно. Припомням ви, че дори и в кризисната 20-та година, която отмина, ръста на средната работна заплата е около 9% и половина. Но вие искате тя да се изравни дори с сумата, която трябва да се издържа член на 4-членство? Да, това е следващия ориентир. Ние казваме, че за да постигнем устойчиво нарастване на доходите и наистина хората да усетят след 4 години различие, тъй като всички анализатори казват, че 67%, т.е. 2/3 от всички показатели, които се постигнат, ефекта на емиграцията намалява значително, т.е. хората предпочитат да се останат в къщи, отколкото да си търсят някъде навън на горбет бъдещето. Така че с подобно движение на средната работна заплата ние виждаме, че 25-та година тя може да надмине 2400 лева. И то е постижимо, отново казвам, обосновано с растежа на икономиката, която пък трябва да абсорбира огромни милиарди ресурси, за които тук политиците трябва да дадат много точни разчетите, 29 милиарда евро, които България има достъп буквално от тази година още. Къде ще отиват и как ще гарантират тези проценти? Ние имаме някои идеи, няма да имаме време да влезем в
детайли, но да речем скъсяването на веригите на доставки, това е ключова тема, което значи всъщност заради пандемията много от големите корпорации местят своите производствени мощности от Далечния изток по-към центъра, по-към тяхната майка. И това е шанса на България в момента с тези ресурси да привлече инвеститори, при това с по-нови и най-нови зелени и дигитални технологии, които могат да дават работни места с висока добавена стойност и те заплати да бъдат постигнати сравнително лесно, което още едно число, ако погледнем и минималната работна заплата, която все пак е важна за работещите бедни, около 800 000 души в България трайно са работещи бедни, от които 500 000 работят на минимална заплата, горе-долу 450-500 000 в месеците и в последните години. Това значи, в крайна сметка, че минималната заплата трябва да расте с 17-18%, което значи около 100 лева, 100-120 лева годишно, което е постижимо. Ако Но видим... пак административно ли трябва да бъде увеличавана минималната работна заплата, както до момента? Вижте, ние отдавна водим този спор. За съжаление, последните две години не можахме да стигнем с работодателите до някакъв ясен механизъм. За пореден път се провалиха преговорите. Така че аз смятам, че докато се повдигне нивото на едно все пак прилично за Европейския съюз ниво, може би трябва да имаме съгласие в обществото, всички заедно как да я движим, не само между нас и бизнеса. Забележете, държавата, която е преди нас в скалата, поне не сме последни, както е ясно, е Латвия в момента вече, не е Румъния. Румъния е с малко по-различна минимална заплата, защото всички осигуровки и данъци се прехвърлиха върху човека. Нали? Работодателят не плаща нищо там, затова тя изглежда висока, но всъщност нетния размер е далеч по-нисък. Но Латвия е преди нас с 430 евро. Нашата е 312 евро. Да, знаем. Тоест, разликите са доста сериозни. Затова това е непрестижна класация, която отдавна сме на дъното. Скоковите според мен трябва да бъдат с малко по-широк и по-бърз темп, за да стигнем наистина около 1200 лева, според нас са постижими в 25-та година минимална работна заплата и съотношение, както виждате, около 50% от страната, за което директивата, която готви Европейския съюз за минималните работни заплати, всъщност ще препоръча поне 50% минималната да е от средата. Така че обвързана логика искаме да видим и движение, което е постоянно. Но няма ли да срещнете веднага отговор за това, че в момента сме в една безпрецедентна здравна, а и икономическа криза и всички тези предложения, които имате, малко трудно ще се случат, когато се гасят други пожари? Не, аз казах вече, в годината, в която ние бяхме и сме в криза 20-та година, всъщност ние продължаваме да растем, тъй като догонването при нас е належащо по ред причини. Пазара на труда е горещ, все още няма работници, независимо от ръста на безработицата. Всъщност, ако погледнем данните на НСИ за миналата година, наетите лица са намалели само с 57 000 души. Това, между другото, отварям тази скоба. Вие казвате, ние продължаваме да растем, но само преди два дни, ако не ме лоша памета, ние попитахме нашите зрители в анкетата ни дали смятат, че доходите по някакъв начин са се променили по време на кризата. И всички казаха, че не са се променили, или ако са се променили, то са паднали надолу по-скоро. Вижте, как хората имат усещането, че не живеят по-добре, а всички убеждават, че не е така? Не, нас никого не. Не убеждавам, ние всъщност договаряме заплати всеки ден и аз знам с колко сме увеличили заплати там, където има синдикални организации. Съжаление, това не важи за всички. Никой не казва, че на всички сме им дали по 5 лева. Няма такъв филм, нали? Няма такава формула. В случая на минималната заплата, която расте за всички, които я получават със съответните пари. Но данните, които виждаме всъщност са обективни. Усещането на хората е субективно и вие сте права. Точно така е. В условията на несигурност, когато не знаеш утре какви пари ще са ти нужни за здраве, за лекарства, за семейство, дали ще останеш без работа, защото и това не е ясно, макар че тези неща, които казвам, са вярни, несигурността е много, много, много висока. Тогава време ли вече? Това всъщност хората експонират върху себе си като несигурност, нестабилност. Разбирай, нещо не е добре и се си прави. Тогава време ли е вече да се направи някаква по-конкретна оценка на всички мерки, които бяха взети през тази една година на правителството и тяхната ефективност? Ето тук съм ви подготвил една табличка, ако може камерата да я покажи. Данни на МВФ и наши изчисления показват колко процента, не знам дали може камерата да я види. Срещу вас камерата сега всеки момент, колегите, ще покажат. Колко процента всъщност от брутния продукт са общо мерките, които всички държави членки в ЕС-а са реализирали през миналата година. Къде е България? България е предпоследна, това се само Румъния, 6,7% от брутния продукт, което на български език значи 8 милиарда лева. Всички сумарно мерки говоря, тук
и мерките, които бяха и през БНБ, ликвидността, Българска банка за развитие, всичко сума сумарно 6,7%. Най-големия процент, Италия 31% от тяхния брутен продукт, Германия е 15-16%. Тоест, защо така се случи? Това показва всъщност, че да, мерките не бяха малки, 8 милиарда за нашата икономика са сериозни пари, но средно европейският процент е 14,3%, два пъти повече от нашия. Това е средния процент, което показва, че 2021 година България има възможност да продължи мерките и да ги задълбочи. Фискална възможност имам предвид. Няма проблем с нито с дълга, спрямо брутния продукт. По никакъв начин нямаме ограничения. Имаме достъп до заеми, както знаете, достъп до този ресурс, за който говорим, който не е и заем, който е грантов. Нищо не пречи от тогава така да продължим мерките както искаме. И тук идва нашето искане от премиера Борисов, което вчера всъщност заявихме с КРИБ, АИКБ и подкрепа. Най-накрая тази мерка, която в края на миналата година беше договорена, да променим всички те съвкупни 60 към 40, 80 към 20, 24 лева и какво ли не беше още, да ги променим с две простички мерки, както направи Германия още през април месец миналата година, а то е средното. Значи, когато човек е в предприятие, което е затворено, по някакъв акт на, с някакъв факт на държавата, да получава 75% от своето брутно трудово възнаграждение за времето, за което е затворена, фирмата да бъде подкрепена с до 25% от нетните приходи от продажби, които е имала за съответния месец миналата година. Но пак през работодател ли човека да си получава парите или директно на работника? Да, през работодателя. Всъщност той оттам получава своята заплата винаги. Нали? Той работи при него и въпросът е да не го освобождава работодателя му. И това е смисъла на цялото действие. И да подкрепим дохода му от друга страна, без да работи човека. Той не работи, да получава 75%. Е втората мерка, която предложихме, да въведем пак немския ясен пример. Всъщност тук не говорим за числа, не говорим за пари. Защото като казват Германия, викате да бъдете много богати, ние говорим за механизми и правила. Какъв е той? Всъщност фирмите, които изпитват пазарни шокове, вече независимо от пандемията, каквито и да са всъщност някакви пазарни причини и намаляват своите обороти, като цяло приходи от продажби, е най-верния индикатор, с повече от 20% за съответния месец спрямо миналата година на съответния период, да имат право да въведат непълно работно време, т.е. да намалят 8-часовия работен ден. Сколкото часа го намалят, дали за тези часове да получат 75% пак от брутното часово възнаграждение от държавата. Тогава те милиарди или стотици милиони ще стигнат директно до фирмите, до хората и тогава фирмата ще е гъвкава. Когато има намалени съответно поръчки или продажби, ще знае, че на 20 души от мене 8 часа ще работят 4 часа. А за останалите 4 часа някой, държавата разбира, ще им плати 75% от часовата надница и по този начин в край краща пак пазим заетостта, няма зад хората на улицата, но дохода в много голяма степен ще бъде запазят и те 6,7% от брутния продукт подкрепа на бизнеса и на хората може да стане двоен в край краща. А що се отнася до кредитирането, що се отнася до теглянето на кредити, които знаем и за хората, и за фирмите? Задлъжняха ли, ще се отвори ли нов проблем с връщането на тези пари? Аз не мисля, че хората са задлъжняли, намаляха спестяванията рязко всъщност. Всички спестявания, които бяха в малките диапазони до 1000 до 2000 лева всъщност са изтегляни масово през миналата година и в общи линии ние знаем поначало, че 2/3 от българите няма спестявания. Тая тема постоянно я повтарям по този начин, защото като казвам... Появиха едно милионери, говорихме и за това да, миналата година. Значи, като кажем някакви числа, 60 милиарда имат българите в банките, ма българите знаем им имената сигурно, тези, които ги имат, нали така? Нали, 2/3 от българите нямат сметка в банката, никаква, а малките сметки, отново казвам, малките спестявания, миналата година заминаха, за да подкрепят бюджетите на домакинствата или за да имат бели пари за черни дни в къщи, в джоб, защото всеки иска да знае, да е сигурен, ако има малко спестяване ги е взял. Така че аз мисля, че няма задлъжнялост на домакинствата по-висока от обикновено, всъщност, но има намаляване на нискодоходните спестявания, т.е. най-малките спестявания. И на финала на нашия разговор, понеже всички се готвят или поне такива са сигналите за още тежки месеци, свързани с пандемията, това означава ли, че трябва и пазара на труда да е подготвен за още повече безработица? Ами, и да, и не. Със сигурност аз прогнозирам през тази година едноцифрено число на безработица. Тя стигна 7%, вярно. Има лек кръст през 7 месеци, но зимата това са нормални процеси. В второ 3 месечи очаквам и заради сезона, който дори да не е ясен все още летния, все пак ще има някакъв сезон според мен, заради вакцинацията и така натък. Така че очаквам в едноцифрено число безработицата, очаквам мерките, за които говорим тук, да се разширят и да се запазят в много голяма степен, които да подпомогнат запазването на заетостта и
Очаквам по този начин да запазим и дохода, разбира и потреблението, защото когато човек е на работа и получава дори леко намалена заплата и не работи в край на краищата, той потребява. Щом потребява, брутният продукт расте и от тук нататък имаме мегдан и възможност за увеличаване на доходи. Това казвам, аз съм оптимист за тези 12-13%, че можем средната работна заплата да ви движим нагоре и да я приближаваме към заплатата за издръжка, т.е. тези пари, които са нужни на едно домакинство в българските реалности да живее прилично по нашите стандарти. Не веднъж обаче сме чували обяснението, че в момент на криза изобщо не е време за реформи. Само че тази криза сега показали, че когато е трябвало да правим реформи, не сме ги правили. Проблеми, които са дълго отлагани, сега отново ли са на дневен ред и трябва ли да се правят реформи в този момент? Безспорно, най-спешната реформа според мен е реформата в социалното подпомагане. Там всъщност имаме отдавна брадясали проблеми, които част по-скоро новото правителство, което и да е то, трябва да се хване с нея. Много тежка реформа, но адски спешна. На пазара на труда друга реформа има, която не е направена, именно доставката на обучение за възрастни. Всичко това, което е нужно за ученето през целия живот, дигиталните умения и компетенции, които задължително трябва да се бръкне в тая рана. Не може да има 1000 центрове за професионално обучение, регистрирани в България. Това е смешно и несериозно. Това са пощенски кутии, които явно парят някакви пари, когато има европейско финансиране. Мога да продължа. В Националния план за възстановяване и устойчивост са описани 30 реформи за 4 години, които трябва да се случат. Тоест сериозни реформи в икономиката, в социалната сфера, на пазара. На това и те са обвързани с финансирането. Така че аз съм умерен оптимист, че заради това, че са обвързани с финансирането, а всички знаем, че то е нужно и спешно и трябва да стигне до фирмите, най-вече за зелена и дигитална трансформация, в край краща, то оттам зелени и бели работни места, които дават шансове и оттам доходите, естествено, могат наистина с тези темпо, които са умерени от много. Те не са някакви измислени да се надфащаме с някой политик. Сега един казва 10%, 20, 30, 50, защото такива ги има. Но всичко това в една изборна година, между два избора за парламент и президент. Избори има всяка година, ако ви върна назад, 4 години подред, имахме всяка година избори, така че ако чакаме да няма година заедно с избори, значи хората никога не да получат увеличение на доходите. Да, когато обаче говорим за реформи, трябва да има кой да ги прави и да има сигурно управление за това. Воля, политическа воля. Да. Благодаря ви много за този разговор. Нещо друго, което ще се случи от днес, учениците в големите градове от 5, 10 и 11 клас се връщат в класните стаи. Те са втората голяма група, която ще замени обучението в електронна среда с присъствено такова. При какви мерки ще се случи това в една от езиковите гимназии в Пловдив? Сега там е Мариела Хубинова. Здравей! Добро утро! Ние се намираме в езикова гимназия Иван Вазов. Днес повече от 450 деца от 10 и 11 клас идват тук като за своя първи учебен ден, защото всъщност те не са били в сградата на присъствено обучение от 29 октомври. Както виждате, те влизат и в този момент, тъй като часовете тук започват в 8:30. Учителите, целият персонал на училището съвсем деликатно напомнят на всеки ученик да си дезинфекцира ръцете. Има подготвени от другата страна маски за тези, които са си ги забравили или пък не си носят. Така че всичко става много деликатно, много така възпитано. Учебният процес започва за тези ученици днес. Ние сега продължаваме разговора с заместник директора на гимназията, господин Илко Василев. Добро утро. Добро утро. За вас организацията не е новост, но за тези ученици, които днес пристъпват прага на училището, има така изисквания, с които те ще трябва да се съобразят. Готови ли сте за този така наречен първи учебен ден за 2021 година? Ние със сигурност, учениците също, защото поддържаме активна комуникация с родителите и с самите деца. Правилата са им припомнени и новите изисквания също. Така че и родителите, и учениците виждате, че проявяват отговорността. А това, което зависи от нас, деликатно да им напомняме, че трябва да се спазват тези правила, защото това е обща грижа за здравето на всички ни и единствен начин, с който можем да се справим с тази сложна обстановка, в която се намираме, се случва. Така че смятам, че всички са готови и се радваме да започнем. 18 паралелки от 10 и 11 клас днес са тук на училище. Как са разпределени по етажите? Ще се спазва ли и как ще се спазва дистанцията? С организацията, която сме създали, всяка паралелка се обучава в
своя собствен кабинет, за да се избегне смесването на потоци, като на всеки етаж са разпределени равномерно по 6 паралелки, така че имаме достатъчно санитарни възли в различните краища на коридора, така че гарантирано няма да се смесват потоците и всичко ще е наред. Училището е подсигурило и уреди за пречистване на въздуха във всеки един от кабинетите, нали така? Точно така. Преди 4 февруари, преди да се върнат в училище учениците от 8 и 12 клас, госпожа Ремян, директора на езикова гимназия Иван Вазов, направи необходимото да може във всеки кабинет и във всяко работно помещение на училището да бъдат осигурени съвременни пречиствателя на въздуха, за да може да се гарантира спокойствието на учениците, родителите и колегите. Така, това, което чувате, Хрис и ти в студиото, както и нашите зрители, всъщност е началото на първия учебен час, защото в езикова гимназия Иван Вазов ръководството се е погрижило и за настроението на учениците. Ние ще се насочим към един от кабинетите, т.е. към кабинета на 10-ти Ж клас, където вие ще влезете. Не, госпожа Вързилова. Вече е тук. Така и ще проследим началото на този първи учебен час по български език и литература. Също така ще попитаме и учениците за тях каква е новостта при това връщане в клас, защото за тях е ново това, че те по цял ден трябва да бъдат с маски. Точно така. Нека да влезем. Добро утро! Днес за вас започва първия учебен час, може би, за тази учебна година, защото повече от 3 месеца вие не сте били тук присъствено в училище. Сега ще попитаме една от ученичките на 10-ти Ж. Всъщност, каква е емоцията за теб тази сутрин? Емоцията е много голяма, вълнението е огромно. Много се вълнувам, че днеска съм на училище от толкова много време и съм много радостна за което. С маските как ще се справите? Носа си още една резервна, за да си ги смена. По-трудно ще, но здравето е на първо място и ще се съобразим. Добре, благодаря ти. Аз ви пожелавам успех. Вече всички са готови. Виждам, има разтворени лаптопи, таблети. И един кратък въпрос към вас, госпожо. Какви ще са днес повече емоциите? Това, че се срещате с учениците или пък веднага от началото ще ги захапете с учебния материал? О, не, със сигурност ще си отделим време да се видим. И децата са зажадняли за истинска връзка, а също с тях, така че надявам се, че времето позволява. Има и отношенията, които към момента забавихме заради потока на интернет връзките, в момента трябва да наваксат. Добре, много ви благодаря. Аз на финала само искам да добавя още една информация. Тук организацията е такава, че по време на голямото междучасие учениците при добро време излизат навън, защото тогава се извършва и една допълнителна дезинфекция в цялата сграда. Смятам да не бавим повече началото на учебния час, така че колеги към вас. Да, благодаря ти, Мариела. Успешен да е този първи учебен час и в последващите дни дано наистина зад гърба ни да е останало и онлайн обучението, което впрочем има и своята психологическа страна. И за това все повече психолози сигнализират и призовават да се обърне внимание на децата и учителите за този зараждащ се може би проблем. За това ще говорим и в следващите минути с психолога Младен Владимиров. Добро утро, господин Владимиров. И така... Добро утро. Как ученето от вкъщи се отрази на децата? Едва ли точно аз ще бъда човек, който ще бъде говорител на всички деца, които са учили от разстояние в дигитална среда. Различните деца са реагирали по различен начин. Да, ние ще имаме деца, които ще се радват, че днес влизат в класната стая с новата емоция. Със сигурност ще имаме и деца, които ще са малко по-тревожни, защото вкъщи са се чувствали по-защитени, по-спокойни, по-близо до родителите си. Нека да си представим един триъгълник с три равни страни. Едната е интелектуална, едната е емоционална, едната е социална. И в този триъгълник в центъра трябва да бъде български ученик, българското дете.
Всъщност това, което се случи в дигитална среда, се случи да изпълни само едната от страните на триъгълника, интелектуална. И то в, при част от децата. Нека да си кажем всъщност, че част от обучението беше с така наречените асинхронни задачи, или иначе казано даваме задача на детето, която то самостоятелно да изпълни, да върне на учителя. Нещо, което учителите познават като обърната класна стая. За семейства, в които има ниско образование, не искам да казвам към кои социални групи спада, където родителите са с начално образование или по-ниско, детето на практика няма как да изпълни нещо такова. Особено пък ако детето не е развило своите обучителни навици, ако не е развило уменията за самостоятелно учене, прощавайте. Другото, което се случи, в някакъв момент ние не си говорим въобще за управление на дисциплината. Когато сме в класната стая, учителят със своето присъствие и групата със своето присъствие умее да управлява процесите. В дигитална среда обаче това не се случи и много деца канят свои приятели, които да влезнат вътре. Мълчаливо си се случва нещо, което се нарича зум-бомбинг или периферен шум, който пречи на учителя, заглушаване на камери. Каквото още се сетите? Учителката, която чухме по български език и литература, говореше и за трафика. Нали се сещате, че един учебен час от 30-35 минути, когато 3-4 пъти се накъса, заради такива проблеми било на технически на връзката или на софтуера, който го изпълнява, или пък заради управлението на дисциплината, преподаването на съдържание в дигитална среда се затруднява. И нека да се върнем на емоционалната и социалната страна. Това се случва в реалната класна стая. И ето момичето ви каза, аз идвам със страхотно вълнение, защото ще се видя със своите съученици. Нямаме измислен аналог на живата класна стая. И много важно, кои групи се връщат днес? Петокласниците, за които е изключително важно да бъдат и да се адаптират към една нов тип действителност в класната стая. Учителите по предмети. Тези деца са били в рамките на 4 години с един, максимум 2 или 3 учители, когато един е бил по физическо възпитание и някой по език. Но те са свикнали с очакванията и изискванията на един авторитет, който е техния учител от първи до четвърти клас в началното образование. Но господин Владимиров, обаче едни децата казват, да, връщаме се с нетърпение в класните стаи. Други деца обаче не искат да се върнат в класните стаи. И защото има някакъв страх от тях. Видяхме такива разплакани деца включително. Страх от заболяване ли се втълпи на децата или страх от самото училище като такова? Ето това е важен въпрос, който трябва да си зададем към днешния ден. Децата излезнаха от училище и се почувстваха щастливи вкъщи или спокойни вкъщи. И сега, когато се връщат и носят тревожно, задача на училищната система е да изследва защо детето не желая да се върне. Защо има деца като еталони, които искат да се върнат, какво училището ги задържа, какво училищните политики ги кара да се чувстват спокойни и доволни и защо определени деца не се връщат. Това може да ни отговори и за изпитната тревожност, това може да ни отговори и за училищния турмоз, това може да ни отговори за това как комуникираме с децата по време на COVID и цялата информация. Задавайки си тези въпроси, намирайки тези отговори, ние ще адаптираме системата по един нов начин. Защото всичко това, което дойде около обучението в дигитална среда и около COVID е стрес-тест за системата, за всичките системи в обществото, но най-вече за образователната. Сега трябва да си кажем какво в нашето училище не се случи, какво хубаво се случи и как от тук нататък да трансформираме процеси и да вървим напред. Кардинално грешка ли беше това, че децата останаха да учат толкова време в онлайн среда според вас? Нека да не говорим за грешки, защото когато говорим за грешки, ще трябва да кажем кой е виновен. Това бяха най-добрите решения към момента и към ситуацията. Но правилен е подходът, че сега се връщат децата, особено за тези, които им предстоеше завършването на първи гимназиален етап, 10-ти клас. В моите срещи с такива десетокласници и в първата вълна на COVID, тези, които завършиха 2020 година и тези сега, които ще завършат 2021-2022, мотивацията им да посещават пада, да се обучават пада, защото те си казват, ето сега няма да се явявам на тези матури, по-леко ще мина през 10-ти клас. Когато
българското образование, въобще образованието е процес с много изнесена във времето обратна връзка. А ние получаваме в четвърти клас с оценяването, в седми клас националното външно оценяване, в 12-ти клас държавни зрелостни изпити и сега с първата матура, която най-общо казано матура, за да завършим на първи гимназиален етап. Дължим го на децата, дължим го на образователната система, дължим го и на закона за предучилищно училищно образование, да видим как се движим. И дали тези политики, които правим, работят или трябва нещо много бързичко да наваксаме и да трансформираме, защото именно през такива оценявания ние ще можем да видим как се случва системата и да си кажем пък и дали онлайн обучението е дало някакви добри резултати, защото и такива разговори чух при края на миналата учебна година. Да, за добрите резултати може би трябва да споменем и това, че се изтъква, например, нещо, което и вие сам казахте. Децата се научиха да бъдат малко по-самостоятелни, да се подготвят в някаква ситуация, в която няма някой постоянно да им напомня или пък някакво време, за което да извършат упражнения, например. Ние си представяме детето, учики вкъщи като самостоятелно изолирано в манастир, в храм. А повечето деца са успоредно до своите родители с хубавата българска дума home office, с работа от вкъщи. И самите родители, попадайки в тази нов тип действителност, преживяват своето емоционално натоварване и самите родители имат своята специфика на изнервеност и на тревожност. И това всъщност, връщайки децата в училище с учителите, които по някакъв начин, бидейки вакцинирани или поне направени тестовете и малко-малко по-успокоили своето емоционално състояние, си мисля, че е много по-добре, за да може и да имаме своя мален ритъм на почивки и на натоварване в училище. Смятате ли, че се прекали... С кое? Че се прекали с говоренето за COVID в училище и с това нека да завършим. Според мен, да. Аз през цялото време не можах да открия резултати, включително изследвания, които са правени от други държави, за това, че точно училището е мястото, което разболява. Поставихме му етикет, че фактически то е най-опасното място, че когато го затворим, случаите ще спадат. Според мен прекали се за това, че училището беше нарочено, особено учениците, за хората, които разболяват. Прекали се с това, че се фокусираме прекалено много на това какво се случва в българското училище, а пък всичко друго от предвижването до училище, местата за отдих на децата, местата, където те събират за социализация, някакси ги пропуснахме. Българското училище има няколко функции. Те са образователна, възпитателна, социализираща и по някакъв начин да развие навици, които децата да могат да пренесат в бъдеще на тяхното професионално място, самостоятелното учене. Това са основните задачи, които трябва да направим. Съдвам, че децата се върнаха в опасната среда. Както чухме, български учител ще е по-спокоен, защото много от учителите, ние не си говорим, но тяхното психично здраве пострада покрай това напрежение, което е свързано с онлайн обучение. Ами ще говорим и тепърва за това. Каня ви в нашето студио, защото наистина вярваме, че е много важна тема, за която тепърва ще трябва да се обръща и повече внимание и да се надяваме, че все пак се връщаме и към нормалното обучение в класните стаи и може би като един съвет към нашите зрители и родители малко да дадат време на децата все пак отново да се върнат към тази нормалност. Сега обаче сменяме рязко темата с нещо, надяваме се, доста по-положително или поне в бъдещето, като погледнем, дълго очаквано. Кога България ще има нова подводница? За това ще говорим в следващите минути с контр-адмирал Кирил Михайлов, началник на военноморските сили. Добро утро! Добро утро! На какъв етап са преговорите за нова подводница? Бих казал, че са в много начален етап. Ние сме все още в процес на проучване на възможностите, на това какво бихме могли да придобием, тъй като придобиването на нова подводница, за съжаление, на този етап за нас е невъзможно, така че ние търсим възможност да повишим способностите на ВМС и да върнем отново България на картата на подводното плаване с подводница, която е вече употребявана в някои от нашите съюзници. Тоест втора ръка, така да се каже, така не да чисто се каже, нова. Да, втора ръка подводница. Колко би струвала тя? Това е много труден въпрос с много труден отговор, тъй като
зависимост от това от кого го придобием, от по какви условия, тя може да не струва нищо, но може да струва и много скъпо. Както знаете, преди повече от 10 години ние придобихме от Кралство Белгия 3 фрегати и един минен ловец, които бяха придобити на политическа цена. А съвсем наскоро, миналата година, във флота вдигнахме флага на 2 нови минни ловци, които наистина бяха на символична цена, благодарение на добрите ни взаимоотношения с Кралство Нидерландия. Така че нашия портфел, за съжаление, не е много дебел, така че ние се оглеждаме и търсим възможности да придобием подводница, която би изпълнявала способностите поне още 10 години на цена, на която ние бихме могли да си позволим и цена, която да не е тежест както за военния бюджет, така и за държавата. Преди месеци се заговори за Норвегия. За това ви питам, има ли реално вече преговори, като казвате, че все пак опипвате почвата, така да се каже? Благодарение на изразената политическа подкрепа на най-високо ниво, включая от министър-председателя, от министъра на отбраната, ние започнахме сериозно разговори и проучвания за това какви са възможностите и откъде бихме могли да придобием подводници. Най-напред се бяхме насочили към Норвегия, но за съжаление COVID-пандемията и други причини отлагат в много държави плановете за модернизация, така че подводниците, към които ние се бяхме ориентирали първоначално, ще бъдат достъпни на пазара едва към 2030 година, нещо, което не работи добре за българските военноморски сили. Затова в момента са ход проучвания на различни други опции. Не бих искал да конкретизирам с кои държави конкретно работим, но основно сме се насочили към нашите съюзници от НАТО, което е естествено за една държава, член на НАТО. Но въпреки, че разбирам, че не искате да се ограничавате във времето с някакъв срок, но все пак ние в момента нямаме подводница. Кога може да имаме? Реално? Така е. В момента нямаме подводница. Реално, при едно стечение на обстоятелствата, което би благоприятствало решение в полза на придобиване на подводница, бихме могли в рамките на 1-2 години да придобием една употребявана подводница. Като защо ни трябва подводница? Подводниците са, може би, най-интересното оръжие в военноморските сили. Не случайно още през Първата световна война, през 2016 година, когато България придобива първата си подводница, така наречения подводник УБ-18, още тогава държавното ръководство е оценило силата на това да имаш подводници. Може би така подтика това да се случи е бомбардировката на град Варна през 2015 година от една руска ескадра. И тази ескадра е прогонена от две немски подводници, които по времето на войната са били базирани в пристанището Евсиноград, близо до Варна. Виждайки резултата от тяхната намеса, правителството оценява по достоинство техните качества и възможности и решава, че на България са нужни подводници, в резултат на което на 25 май, фактически следващата година, 2016 година, България вече придобива една такава подводница и това е този подводник УБ-18, който преди това е бил на служба в немския флот. Но това е само едно от нещата, които показват. От тази първа до тази последна, на фона на която сега водим нашия разговор, това е подводницата Слава, която беше изведена от състава на военноморските сили през 2011 година. Тя също е придобита като кораб втора ръка от бившия Съветски съюз. Тя е построена през 1960 година. В състава на военноморските сили влиза през 1985 година, така че по това време тя е на 25 години и служи вярно и изпълнява задълженията си до последно, докато беше снета от въоръжение, тъй като сами разбирате, че кораб на повече от 50 години вече е само за музея. Да, като казвате и втора ръка и тези години, всъщност на колко години може да бъде една подводница, за да ни служи все пак в някакъв по-продължителен период от време? Подводниците и корабите се... Това колко време служат, зависи от това как се поддържат. Подводниците, към които ние се ориентираме, обикновено са добре поддържани, преминали са няколко модернизации във времето на тяхната експлоатация, което е практика навсякъде във всички развити морски държави.
Така че това, че купуваме или имаме намерение да закупим втора ръка подводници, не означава, че ще купим втора ръка способности. Напротив, много случаи подводниците, които се закупуват като втора ръка, притежават същите способности, като и тези, които се строят към момента. Но естествено, подводницата е техническо съоръжение с определен живот, който не може да бъде удължаван вечно. А има ли кадри, които хем да поддържат за това, за което говорим, но и моряци, които изобщо да се възползват от тези подводници? Все още, както казах, през 2011 година ние изведохме слава. Все още имаме достатъчно капацитет във военноморските сили. Говоря за управленски капацитет, за офицери, но имаме и изпълнителски състав, който е служил на подводниците, има добър опит и би могъл да го предаде на едни нови бъдещи подводничари. Освен това, естествено, когато се придобива ново въоръжение, винаги в клаузите на договорите се включват обучение и подготовка на екипажите, тъй като подводницата е едно изключително сложно съоръжение и без квалифицирана подготовка на екипажа, без внимателно обучение на всички, които трябва да я поддържат и да я експлоатират, е невъзможно нейното пълноценно използване. Но, контр-адмирал Михайлов, всичко, което говорим в момента и като налична техника, но и като кадри, за това ви попитах, доближава ли ни до партньорските страни от НАТО или ние сме твърде далеч от тях, като говорим за това? Първо искам да кажа няколко думи за това, защо на България е необходима подводница. Както знаете, Черно море има специфичен статут. Той е определен от конвенцията от Монтрьо. В Черно море могат да оперират само подводници на черноморските държави. В момента единствените такива подводници са в флота на Русия и в флота на Турция. Като през последните години Русия положи много усилия и увеличи нейния флот в Черно море и го модернизира. Това рязко промени баланса на силите в Черно море. Както дадох и примера от Първата световна война, подводницата е изключително силно възпиращо средство. Тя гарантира безопасността. Тя е, може би, най-сигурният гарант за това, че нашите брегове ще останат недостъпни за всеки, който реши с лоши намерения да подходи към тях. Освен това, подводниците показаха и техните качества в борбата с съвременните заплахи. По време на провеждането на операция Active Endeavor в Средиземно море, въпреки че това е една операция за сигурност, насочена срещу нелегалния трафик, срещу терористични организации, оказа се, че най-добрата информация и най-ефективното средство за откриване, за наблюдение и след това за противодействие на този нелегален трафик и на тези терористични групи са именно подводниците. Защото информацията, която те дават, е скрита. И тези престъпни групи не ги забелязват. Докато с появата си всеки военен кораб предизвиква мигновено спиране на всякаква нелегална дейност. Така че подводниците имат много място в съвременната война на море, както в мирно време за осигуряване на сдържащия ефект и за контрол на корабоплаването, а така също и във военно време като гарант за това, че ще запазят нашите брегове недостъпни. Да, вие така всъщност ми отговаряте на въпроса, защото като казахте, че Русия наистина е вложила доста в това, ние, за да сме, как да кажа, и като членове на НАТО, да противодействаме по някакъв начин, ни трябва подводница, защото в момента силите не са равни, така ли? Точно така. Това е изискване на НАТО ли, така да ви попитам? НАТО оцени необходимостта от това държавите, които има излаз на Черно море, да бъдат с силни военноморски сили. Тъй като, както вече споменах, конвенцията от Монтрьо ограничава достъпа на другите нечерноморски държави до 21 дни. Така че, за разлика от сухопътните и военновъздушните сили, където ние можем лесно да разчитаме на подкрепата на НАТО и отсилване от тяхна страна, то в Черно море това трудно може да се случи. Така че ние трябва да разчитаме на нашия флот, на нашите съюзници в Черно море, това са Румъния и Турция. Но Румъния няма действаща подводница, но има сериозни планове за придобиване на подводници. А Турция има една, обикновено, която използва в Черно море, но тя също има други цели и други амбиции. Други цели и други амбиции. Що се отнася до все пак и корабите, които купихме, там съотношението на силите какво е? С новата корабостроителна програма поставихме началото на един нов етап.
Фрегатите, които придобихме преди повече от 10 години от Белгия, ни дадоха тази възможност за прекрачване в следващата стъпка на развитие. Те са построени по различна концепция от старите съветски кораби, които експлоатирахме до тогава. Много по-модерни, с много по-съвременна философия на изграждане и на използване на оръжието. Те бяха този трамплин, който ни даде възможност да подготвим достатъчно екипажи и капацитет, за да можем да стъпим в следващия век, което ще ни даде построяването на тези две нови малки фрегати, бих казал. Тъй като за цената, за която ние ще ги придобием, де-факто ние получаваме способности, които са еквивалентни на това, което носят много по-големи кораби. Няма как да ни ви попитам, в ситуация на пандемия и COVID-19, това по някакъв начин отрази ли ви се? Споменахте вече за някои такива съвместни обучения, които се състояха с НАТО. Тази пандемия промени ли планове някакви, свързани с такива обучения? Естествено, пандемията от COVID-19 не ни отмина и нас. Ние сме част от обществото, но ние положихме максимални усилия, така че тази криза в здравеопазването да не се превърне в криза в сигурността. Бяха взети всички необходими мерки и те показаха добри резултати, така че ние да можем да поддържаме непрекъснато своите дежурства, да можем да изпълняваме всичките планирани мероприятия. За пример бих ви посочил, че разликата между проведените учения през миналата и по-миналата година е само 4%. Но като продължителност на плаванията, миналата година имаме много по-голяма продължителност и брой дни на море за корабите от флота, отколкото през 2019-та. Изключително трудно е да се опази един екипаж, ако мога да кажа така, и да бъде изпратен да участва в операция в продължение на 2 месеца. Първата задача е да сме сигурни, че всички тези хора, когато се качат на борда, са здрави. Защото, за съжаление, имаше случаи в други държави, които от един пропуснат случай се наложи да прекратят участието си. А при нас имаш ли такъв казус? Не, за щастие, ние нямахме такъв случай, но за това казах, че ние взехме изключително сериозни мерки по осигуряването на здравето на екипажите и това да сме убедени, че те се качват здрави на борда. И в момента предстоят участие на български кораби в постоянните корабни групи на НАТО и в международни учения. И в момента 2 от корабите са в 10-дневна карантина. Т.е. екипажите са на борда на корабите, готвят се, провеждат учения, но нито един човек от тях не слиза на брега и няма достъп с околния свят. За да сме сигурни, че когато ги изпратим в билото в Черно или Средиземно море, за да участват в учения, те ще могат да изпълняват задачите си без причини, които да ги притесняват от гледна точка на здравното състояние. Да, пожелаваме успех, пожелаваме здраве на вас, разбира се и на тях, и надяваме се COVID-19 по никакъв начин да не проваля плановете ни. И се надявам при следващо ваше гостуване, което да е скоро, да ни говорите за новата подводница. Втора употреба няма значение, важното да е добра, достатъчно, така че да върши работа за дълъг период от време. Благодаря ви много за гостуването. На финала на днешното ни предаване, уважаеми зрители, отново нека да погледнем към анкетата на нашата фейсбук страница. Днес ви питахме дали според вас онези, които са виновни за причиняването на смъртта на 16-годишния Людмил, ще понесат своето наказание. Нека да видим и гласуването от сутринта. Знаете, следим това. 41 смятат, че няма да бъдат наказани, само 5 смятат, че ще бъдат наказани. Нека да видим малко от вашите коментари. Слави Димитров, а какво стана с този човек, който би ток на площад Славейков? Пак нямаше виновен, заметоха всичко под килима. Стана дума за това малко по-рано в предаването ни. За сега поне се твърди, че този случай няма как да се размине само с глоба. Христофор Стоянов, енергодружествата да не се правят на ущипани, а да направят стриктни проверки и много добре знаят за какво става въпрос. Много кражби на ток, много незаконни захранване на обекти. Младен Марино смята, че никой няма да бъде наказан. Веселин Тодоров по същия начин. В тази крайност са повечето от вашите мнения. Силно се надяваме, разбира се, че имайки предвид предишният опит са тези ваши мнения, но този път нещата ще се развият по друг начин. И най-малкото ще бъдат изкарани и нужните изводи.
А сега какво следва в предаването 100% будни, ще разберем от Мария, която пък сега... А, не, Стефан, извинявай. Здравей, Стефане. Здравей, Христи. Добро утро. Мария ще се върне в един момент. Кога и как знае само тя единствено. Силно се надявам следващия половин час. Днес обаче в нашето предаване ще си говорим за спомени за апостола точно ден преди много важната дата в българската история с неговата праплеменница Кристина Сакизли. След това ще обърнем внимание какви са най-новите тенденции при виното, как да отличаваме истинското от фалшивото, лавините в България, повече за тях от книгата на доцент доктор Момчил Панайотов. За новите идоли ще си поговорим с психоложката Милена Ташкова. И едно интересно нещо, което за повечето мъже така представлява супер интерес, геймингът като професия. Това е просто едно от най-хубавите занимания, които човек и мъж може да има и никой да не го занимава. И накрая завършваме с отворените досиета на Левски и неговия съратник Хаджи Станьо Врабевски. Интересни часове следват. Останете с БНТ, а сега и с новините в 9 с Румен Йовчев. Ще ви видим отново утре, точно 6.